Добро утро! Аз съм Христина Христова. Предаването е Деня започва. Започнете деня си с усмивка. Ние също ще ви помогнем за това. Тук съм заедно с Иво Бързаков, Ева Кикерезова и Румен Йовчев. Всичко ново и важно около коронавируса, всичко интересно по света и у нас. Това ви обещаваме и ще ви съобщим в днешното предаване с редактор Васил Детелинов. След малко ще видите част от гостите ни. Задавайте вашите въпроси към тях на нашата Facebook страница. Сега обаче, първо е ред на акцентите в новините с Румен. Добро утро, Хриси, и добро утро на нашите зрители. Тежък железопътен инцидент е предотвратен късно с нощи. Влакова композиция на гарата в град Борово, община Русе. Имало изтичане на газ, пожарната е реагирала своевременно и, разбира се, адекватно, както обикновено се случва. Подробностите са малко в новините. Само да вметна, че около 1900, малко над 1900 са новозаразените с коронавирус, при направени малко над 6000 PCR теста. На този фон дойде и съобщението за предложението за увеличаване на дните, в които да действат противоепидемичните мерки. В нашото студио ще имаме такава дискусия днес. Отново бизнес срещу здравеопазване, можем така да оприличим нещата, така че ще бъде интересно, очаквайте. А какво в спорта, Иво? Автобуса на Жозе Мауриньо тежко катастрофира на Анфилд, защото допуснаха загуба футболистите на Тотнам и то в последните минути на двубоя. Ливърпул продължава серията си без поражение на своя стадион и излезе на върха във Висшата лига. За това ще си говорим. А във времето, здравей, Иво. Добро утро и на нашите зрители от мен. Два са акцентите днес. Слънчево в планините и облаци и мъгли в градовете и в низините и котловините. Така че който има възможност днес да се насочи към планините. И все пак бъдете внимателни, ако ви се налага пътуване на места, пътните настилки са изключително хлъзгави. Впрочем, днес ще имаме една такава тема. Малко по-скоро с акцент около това как може да направиш нарушение и то сериозно и да не получиш наказание за това. Ще говорим след малко. Останете с нас в следващите 3 часа. Четвъртък сутрин в денят започва. Да отпаднат или да бъдат удължени противоепидемичните мерки. Какъв ще бъде резултата? Дискусия в студиото с Ричард Алибегов и Станимир Хасърджиев. Защо шофьор се отърва от глоба за над 1000 лева, след като беше засечен да кара с над 240 км в час на магистрала Тракия край Пловдив? Какво пише в учебниците по история на Република Северна Македония? Преди празниците. За какво да внимаваме при онлайн търговията и какви са правата ни при пазаруване от вкъщи? Защо сметките за парно за ноември ще са по-високи? Както казахме в началото на предаването, днес ще обсъждаме това трябва ли и мерките, които сега действат, свързани с неразпространението на коронавируса, да продължат да действат и след нова година. Знаете, 31 януари е новата дата, до която част от сега действащите мерки в страната ще останат. Или поне това предложиха здравния министър и членовете на Националния оперативен щаб на работно съвещание при премиера вчера. Изключения да бъдат направени за учениците от 1 до 4 клас, детските градини и местата за хранене към хотелите. От 1 януари да се отворят галерии, музеи и кина. Здравният министър Костадин Ангелов информира премиера, че макар в страната ни вече да няма области, отцветени в червено, където заболеваемостта е над 1000 на 100 000 души, продължава силният натиск върху здравната система. Обществото очаква от нас в следващите дни да информираме и то своевременно какво възнамеряваме да правиме на базата на, повтарям, единствено и само медицинската експертиза, броя на заразени, броя на починали, броя на оздравели. Така че слушам те, Ангелов. Заболеваемостта в страната спадна и вече е под 600 на 100 000 души население. Въпреки всичко това, прави впечатление изключително високата смъртност в нашата държава и по този показател България по брой починали от COVID на 100 000 души от населението, ние се нареждаме на първо място от този показател в Европейския съюз. Премиерът посочи, че на фона на затегнатите мерки в Европа и света, България продължава да прилага най-либералния режим. Тази ситуация и при тази натовареност на здравната система
ние можем да удържиме с тези мерки. По думите на премиера, удължаването на мерките до края на януари ще изисква от бюджета нови 250 милиона лева, за да се компенсират временно затворените бизнеси. Борисов заяви, че ще изисква всекидневен контрол при изпълнението им, а на нарушителите да се налагат санкции. Така направеното предложение е много балансирано и то тази крехка тенденция към намаляване ще успеем да я укрепим. Контролът е възможен. Ние разбираме всички очаквания, които са на нашите съграждани, за охлабване на мерки, за по-оптимистично посрещане на празниците. Но ние, като медици, чуваме и гласовете на тези, които са загрижени за здравето и за тези, които близките са им в болници или в къщи в болници. Затова според Венцислав Мутафчийски, към момента не може да има по-голямо разхлабване на ограниченията. И към нещо, което коментирахме вчера в нашето предаване, вече има възможност за електронна рецепта. Това стана след промени, гласувани от кабинета. По документи, издаването на електронни рецепти трябва да започне на 18 декември. На практика обаче лекари и фармацевти още нямат необходимия софтуер. Електронната рецепта ще облекчи значително работата на лекарите и ще намали административната тежест. Бързо ще стават нещата, справките ще се правят по чисто електронен път, няма да се изисква проверка в рецептурни книжки. Облекчение ще има и за пациентите. Хронично болните, които до този момент идваха с рецептурните книжки в нашите кабинети, за да им бъдат изписвани лекарства, вече няма да имат нужда от рецептурни книжки. Ползата от електронната рецепта за фармацевтите, по-малко санкции заради грешки. На хартия, неразчетено добре, някаква грешка от страна и на доктора. Тук би следвало всичко това да се изчисти. За момента обаче нито лекари, нито фармацевти са готови да издават и изпълняват електронни рецепти. Трябва да се адаптира това, което е заложено в въпросната наредба, каквото е направено от екипа на информационно обслужване. Нашите софтуерни доставчици, като ние сме заявили никакво желаеме, за да бъде улеснена нашата работа. На този етап са повече неяснотите, но с надежда, че всяка една новост така по-бавно се внедрява. Смятам, че ще се внедрят нещата и ще се случат. На първи етап най-вероятно няма да са всички аптеки, защото това зависи от софтуерните разработчици на съответните аптеки, но когато ще дадем необходимото време да се включат всички аптеки. Поне до края на май следващата година паралелно ще се издават хартиени и електронни рецепти. Електронната рецепта е потребност на пациентите, потребност и за лекарите. Това не е императивно задължение. Ние имаме желание всички рецепти да станат електронни, но трябва и лекарите, и пациентите да разберат тяхното предимство. Пациентите с електронна рецепта ще трябва да се идентифицират в аптеката СГН. С промените, приети от кабинета, се дава възможност на личните лекари да издават електронни направления за изследвания и прегледи. От началото на декември онлайн се издават само направления за PCR-тест. Абсурден случай от Ямбол. Няколко болници в различни градове са отказали да приемат зараждане бременна жена. В крайна сметка бебето се родило в Бургас след 6 часа пътуване между 3 града при лошо време. Младата жена от Ямбол не успяла да постъпи в местната болница за раждане заради заразен медицински персонал. Наблюдаващият и лекар препоръчал да отиде в друг град. Родилката отказала да потърси помощ в Сливен заради горчив опит от първото си раждане. Избрала Стара Загора и университетската болница в града. Излиза докторка, преглежда я и казва, че тя може да роди и след 2 дни. Не може да я приеме, защото те работили с пациенти от Стара Загора град и околностите. Не е бил района. И казват, отивайте в Сливен. Оттам отиват Тракия болница. Болница Тракия, охраната изобщо не е викнал дежурен лекар. Той е казал, вие първо трябва да имате уговорка с доктор, който ще събере екип. И чак тогава. След близо 6 часа по пътищата и отказ да приемат родилката, най-после стигнали до бургаската болница Дева Мария. Направеният тест за COVID-19 на младата жена е отрицателен. Веднага бил сформиран екип за раждане по нормален начин. Готов бил и екип за секцио при необходимост. Тя дойде в едно състояние на напреднало раждане, но не такова, защото да бъде
живота и нейния, и на бебето в опасност. Родилката и бебето са добре. Младата майка и близките обаче са в шок от преживяното. От ръководството на болницата в Ямбол се очаква коментар в следващите дни. В университетската болница в Стара Загора е започнала проверка. От АГЕ отделението са убедени, че при тях нарушение няма. Тази родилка е върната напълно основателно, защото не е била готова за раждане. Прегледа, който е установила колежката през нощта, не е показал готовност за раждане, не е установена родова дейност, добро състояние на бебето, което означава, че няма основания да бъде хоспитализирана в момента. В болница Тракия е извършена проверка. Дежурният служител, посрещнал родилката, е освободен от работа заради неизпълнение на задълженията си. Семейството няма да предявява претенции към болниците, но се надява ужаса, който са изживели, да не се повтаря с други родилки. И поглед към света, вакцинирането срещу COVID-19 да започне в един ден във всички 27 държави от Европейския съюз. Това предложи председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Урсула фон дер Лайен припомни в Европарламента, че комисията е осигурила широка гама от ваксини с достатъчно дози за всеки един гражданин на Евросъюза. За да се справим с пандемията, ще трябва да вакцинираме до 70% от населението. Това е огромна задача, голямо предизвикателство. Така че нека започнем възможно най-скоро, заедно, в един ден, във всички 27 държави. Успяхме да останем единни по време на пандемията. Нека започнем унищожаването на този ужасен вирус, заедно и обединени. Кой ден точно ще започне вакцинирането, обаче за сега е неясно. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да даде оценката си за първата ваксина, тази на Pfizer и BioNTech, на 21 декември. След това Еврокомисията трябва да одобри нейното разпространение на европейския пазар. От институцията казаха днес, че процедурата ще отнеме 2 дни, т.е. до 23 декември. Не всички държави са на еднакъв етап от подготовката си. Германия вече обяви, че може да започне вакцинирането още преди нова година. Белгийското правителство избра 5 януари за начало на процеса, но повечето държави все още не са посочили конкретна дата. Нови и по-строги мерки влязоха в сила в няколко европейски държави. В Германия хората пазаруваха като за последно. Преди затварянето на магазините в Лондон за последно се насладиха на нощния живот. Във Франция влезе в сила вечерния час, което стана повод за протести. Шум е, смях и нездравици тази година в заведенията в Германия няма да има. Те ще отворят врати чак през януари 2021. Мярката е част от почти пълната карантина, която започна днес в страната. 2020. Много тежка година за нас. Преживяхме толкова много неща, които не съм вярвала, че са възможни. Отворени остават само хранителните магазини, аптеките и банките. Бизнесът работи онлайн. Леко облекчаване на мерките ще има в дните около Коледа. Семействата ще могат да приемат само до 4 гости. От пълна карантина Франция премина към вечерен час. От 20 вечерта до 6 на следващата сутрин може да се излиза само по неотложни причини. Живея на 80 метра по-надолу по тази улица. Провериха и не ми провървя. Ще ми струва 135 евро. Полицията е непреклонна с мотива, че мерките са обявени преди седмица. Заведенията, кината и театрите във Франция ще останат затворени до 20 януари до година. Във Великобритания врати отвориха магазините, които не продават стоки от първа необходимост. Собствениците на големи вериги обявиха, че ще работят денонощно, за да отговорят на голямото търсене в навечерието на празниците. Мисля, че е от изключителна важност в тези много трудни времена да проявим възможно най-висока степен на лична отговорност, особено когато се виждаме и контактуваме с по-възрастни хора и по възможност да избягваме такъв. Това са смислени мерки, а не безкрайни карантини или отмяна на Коледа, каквото изглежда иска опозицията. По-строги остават мерките в Лондон. За маски и дистанция, дори и по време на фамилните коледни събирания, прикани Световната здравна организация. Малко по-късно в пряко включване от Франция ще говорим именно за това как затягането на мерките там се отразява и на разпространението на COVID-19, но и как хората реагират на всичко това. Част, разбира се, от дискусията и в нашето студио, що се отнася до мерките в нашата страна. А сега към останалите теми. Драстично е намаляла водата в язовир Цонево заради липсата на валежи. В момента най-големият язовир във Варненска област е пълен едва 33% от капацитета си. Водоемът е резервен вариант за захранване на Варна с питейна вода в случай на воден режим. В
Всеки месец вода от язовира се подава и към химическите заводи в Девня за осигуряване на производствен процес. В язовир Цонево в момента има малко над 108 милиона кубични метра вода при общ обем от 330 милиона кубика. В този участък сега има само следи, че някога е имало вода. Ръкавът на язовир Цонево до село Аспарухово е почти пресъхнал. Заради липсата на вода вече изцяло се вижда и потопеният преди повече от 30 години стар мост. Не се виждаш. Лодките минаваха транзит от там. През последните две години водата е намаляла драстично заради сушата. Наистина в този район, в който се намираме в момента, няма почти никакви дъждове и снегове, от където да се пълни язовира. За декември близо 4 милиона кубика вода от язовира се подава към заводите в Девня. В случай на воден режим за Варна, количеството за промишлени нужди ще бъде редуцирано с заповед на Министерството на околната среда и водите. И дори са ги предупредили да са готови и за техен авариен план, евентуално да търсят друг водоизточник, защото приоритет е ВИК оператора и съответно промишлената вода, която се доставя за заводите в Девня, ще бъде на втори план. От напоителни системи Клон Черно море твърдят, че в случай на водна криза имат техническа готовност веднага да подадат нужното количество вода от язовир Цонево до помпена станция на ВИК за захранването на Варна. За да се използва обаче водата за питейно-битови нужди, е необходимо водното дружество да изгради пречиствателна станция. Доброволната казарма стана факт. Всеки български гражданин до 40 години може да постъпи във въоръжените сили за 6 месеца на срочна военна служба в доброволния резерв, реши окончателно парламент. Свободните места в армията са над 5000. Това е основният мотив за предложението да може да се отслужва доброволно военна служба. Изискванията са доброволците да са пълнолетни, но до 40 годишна възраст да са психологически пригодни и неосъждани. От БСП са на мнение, че днешното решение няма да промени нищо, защото професията не е атрактивна. И сега има възможност в съществуващите разпоредби, както в закона за резерва, така и в закона за отбраната и въоръжените сили, да се приемат на служба български граждани. Но никой не иска да го направи. Управляващите се аргументираха. За близо 4 години настъпиха сериозни промени във въоръжените ни сили. Беше отчетено от Министерството на отбраната, че за миналата година, 2019 година, броя на постъпилите на кадрова военна служба надхвърля броя на напусналите редовете на въоръжените сили. Срочната служба ще се осъществява два пъти в годината. През 6 месеца подготовка ще преминат по 300 души. За това време доброволците ще получават възнаграждение, здравно и социално осигуряване, както и ще имат право на 8 дни платен отпуск. Депутатите решиха още по време на средното образование в рамките на 10 учебни часа да се придобиват умения, познати от миналото като военно обучение. И малко коледно настроение. Завърна се модата на стъклените ретро играчки в Благоевград. Малко магазинче в центъра на града предлага коледни играчки от различни екоматериали. Наталия Николова е продавач-консултант от дълги години. Разказва, че има голям интерес от клиенти към стъклените играчки от миналото, защото напомнят за детството ни. Защото каза, че ги няма никъде другаде. Единствено в нашия магазин могат да се намерят стъклени хубави играчки. Носталгията, нали, остава по тях, казват много клиенти. И искахме да продаваме нещо по-различно. И затова се спряхме точно на тези играчки, стъклени, от екоматериали, ръчно изработени. Въпреки корона кризата, магазинът няма проблем с доставката на украшенията. Те са производство от Румъния, от близките ни съседи, в Европа производство. Някои от ръчно изработените украшения са като произведения на изкуството. Пристигнали са у нас чак от Филипините. Те са специално дизайнерска серия, ретро-играчки, които са произведени само за нашата верига. Наталия разказва, че много често хората купуват ретро-играчки, за да ги подаряват на свои близки. Цените са по-високи от масовите пластмасови. На тези, които са ръчно направените, от 6 до към 20 и няколко. Румънските са и малко и по-скъпи. Има и до 35-6 лева играчки. Коледните играчки привличат погледите на хората не само със своята уникалност, но и с формите и цветовете.
Най-купувани са стъклените шишарки, гъбките и снежния човек. Напомням ви, че очакваме вашите добри новини на имейл адрес start@bnt.bg или на нашата фейсбук страница Деня започва БНТ. Инстаграм профил ни също е отворен за вас, така че изпращайте ни всичко, което сметнете за нещо хубаво и положително, с което ще запомните 2020 година. Споделяме доброто. И като казахме Фейсбук, след малко ще направим преглед на социалните мрежи. Останете с нас и след рекламите. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Започваме с прегледа на социалните мрежи и нещата, които ви вълнуваха, които качахте и коментирахте в последните часове. На нашата фейсбук страница също изпращате вашите сигнали, за което ви благодарим и сега ще обърнем внимание именно на няколко такива. Защото правят впечатление все повече и нередности, които виждаме и по пътищата, и нещо, което ще коментираме и малко по-късно в нашето предаване. Та именно с нещо такова сега ще започнем. Изпрати ни го Тодор Маринов с ето тази публикация. Искам да попитам, кога ще се ремонтира този знак? Не се намира в село или забита улица в града. Говорим за столицата, Симеоновско шосе, точно до посолството на Венецуела. Впрочем, може би, трябва да го ремонтират те. И ето знака, който той е снимал и не го изпраща. Наистина, най-малкото е доста странно да стои по този начин, ако не е опасно, защото това хората се пак... заслужава да се снима, ако от Венецуела пратят екип да отремонтира знака. Представиш ли си? Но така или иначе, в център на града сме свикнали вече да виждаме подобни сюжети, паднали знаци и дупки и проче, а скоро и коментирахме нещо друго. Също отправяме призив към общината да обърне внимание и отново към зрителски сигнал за това, че няма дори и в много подлези в централната градска част осветление. Например, такъв е подлеза на Орлов мост, казват наши зрители, така че доста използван подлез. Един от най-използваните в София. Включително сега разбирам от нашия режисьор и редактор. Използван подлез на тук на Орлов мост, не е осветен. Трябва да бъде, разбира се, обърнато внимание. Той беше наводнен преди време. Може би се махнали осветлението да не ги удари то хората. Той дори през деня е доста тъмен, между другото, тук, също ми направи впечатление. Така като се замисля и през деня, като минавам, ми прави впечатление, че не е достатъчно светлината в него. Иначе знака е забранено паркирането и престоя. И вече не е забранено, така ли? Абсолютно. Така, обърнат... Според мен е ударен просто и... Да. Това е най-логичното обяснение. Извинявай, на тази височина, от какво ударен? Не, не, еми, то е ударен долу. Че толкова ударен от кола... Ударен той от просто кола, е бил крив горе. Да, да. Еми, може да е ударен от бус. С огледалото. Това е някаква гаменска история. Да, но очевидно отдавна се стои така. Надяваме се, че гамените ще бъде обърнато внимание. Гамените си в момента спазват карантина. Да не ги... Набеждаваме. Нека да продължим и нататък с още нещо, което ни изпрати обаче Йордан Методиев. Става дума за един сигнал, най-общо казано за забавена здравна помощ. Телок решение, няма лекарства, става дума, разбира се, за неща, които сме коментирали преди в нашото предаване. За съжаление, хората трябва да се обърнат към журналистите и медиите, очевидно, за да се вземат някакви мерки. Къде е държавата, пита Йордан Методиев. Господин Методиев, прочетохме вашия сигнал. Разбира се, ще го проверим за какво точно става дума. Особено сега в пандемията, забавянето на лечението и на други заболявания, извън COVID-19, не бива да се случва. Разбира се, особено за хората, тук разбираме 79% телк. Ами, тя ще в болница в Северозапада, че нямат лекарства за разреждане на кръвта, които са важни в битката с COVID-19. И не само. Хора, да, които са други заболявания. И за бременните са много важни. Има с отрицателните кръвни групи. Да. Това са животоспасящи лекарства. Чувам за хора, които са преборили с COVID и са починали заради този недостиг на лекарства. Да, обърнах внимание точно за това, което казва и Ева. Доста родилки се бяха оплакали, защото хората изкупиха това лекарство във връзка с COVID-19, а пък се оказва, че и на други е изключително необходимо.
Отиваме сега в Люлин. Няма да ви изненадам, като ви кажа, че ще си говорим за паркиране там. Когато знаците не значат нищо за теб, така е заглавена тази снимка. Става дума за, ако правилно се ориентирам, за новото кръгово точно преди вече да се качиш или малко преди да се качиш на околовръстното. Тоест, това е така околовръстното на Люлин, което тръгва към околовръстния път на София. Но хората използват, виждате, въпреки знака его, този значи, път първо искам да отбележа, че в Люлин си има собствени правила. Там си собствени закони са си измислили хората. Така че... Друга губерния, казваш. Ами друг град е това. Това е град в града. Те си имат мол, магазини, всичко си имат. Да, може да не излезеш от Люлин в крайна сметка. Защо трябва да им се местим там? Самостоятелни са. Абсолютно. Да. Не, между другото, не знам дали видяхте на първата снимка, имаше коментар, че това е моята кола, аз съм от блок 541, значи това е пета част. А, някой се е познал, Ивайло Боров. Да, и човека каза, че работи от 23 часа и че къде да си я паркира, на главата ли да си я сложи. А, да. Ето това си. Не, че трябва да се нарушават и правилата, нали, аз не ги подкрепям и нарушаването на правилата, но както знаете, аз съм в редута, там е нещо страшно. Решението на този проблем го видяхме малко по-рано пред посолството в Венецуела. Махаме знак. Махаме знак. Идеално. Извън шегата, нека да припомня все пак, че на булеварди по принцип паркирането е забранено. В Люлин обаче това се случва твърде често, да не кажем, че наистина са превърнати, особено булевардите и основните пътни артерии, които водят към метростанците в паркинги. Наистина там няма къде да се паркира. Еми не е помислено. Честно казвам, да. Не е помислено, защото цяла София изпитва недостиг на паркоместа. И е имало решение, така като гледам. Е имало решение. Гледам, между другото, размера на тротуара да. Също ми направи впечатление. Той е предвид. Почти с размерите на пътното платно. Да. Не виждам да има велоалея предвидена, но така ли иначе наистина не е помислено. Но пък не знам дали ви направи впечатление какво е състоянието на пътя. Вижте в какво добро състояние е. Да, това е новата оценка. Това е нова отсечка. Това е, че можело да се вземе от тротуара, за да се направят места за паркиране. Отделно според мен и велоалея трябва да се направи. Това тя ще минава през шахтите, 100%. Всички западни стандарти. Както и не виждам нищо странно. Ама виж, тротуара там свършва. Там свършва, има паркинг. Там е и улица. Какъв улица, паркинг? Която води към някой от блок, но това е така или иначе. Наистина е ново трасе. Съвсем наскоро беше открито. Отдавна го очакваха, между другото, именно за да се освободи трафика по Царица Йоана. И всички, които пътуват към Перника и не само, разбира се, да минават от това трасе. Затова е в това състояние. Но наистина виждаме какво е положението и около блоковете. Просто да. Не е домислено като хората. Къде да паркират хората, наистина? Къде да си паркират колите? Така е. Като им дават разрешения. Противно на твърдението, че в Люлин винаги можеш да си намериш място пред блока. Аз не съм съгласен. Между другото съм живял там около 2 години и половина. Не можеш да си намериш място пред блока. И там е същия проблем, като в така други квартали на София. Тук вече минаваме към забелязано в Пловдив, ако не се лъжа, булевард Македония до бившия Молдавия. Молдавия са тези тип магазини, които бяха по времето на соца ЦУМ. Това в Пловдив ли е? Да, в Пловдив. Сигнал на Руска Иванова. От 20 дни се обаждам на чистота да почистят. Отговориха, че при проверка е чисто. Сега, може би госпожата е права, или госпожицата, не знам. Със сигурност няма почистени листа, има, виждаме, но така или иначе... Вижте, сме по-фрапантни. На фона на какви други да. По-фрапантни неща сме виждали. Пътя но... е добре, пътя е добре обаче. Да, ето сега на тази снимка. Сега не е тази. Вижда, че не е почистено. Явно трябва много да си свалим критериите. Така ли това ли искате да кажете? Така трябва. Чак пък много не е. Не, наистина не е почистено. Сега, както и да го погледнеш, при един по-силен дъжд, след това се задръстват и шахтите. Това е един от... Това е... Кошмарно да ходиш по това. Да, А вече тази снимка е доста по-добра от предишните, които показахме. Предишните наистина беше толкова драстично положението, но тук вече се онагледява наистина така е, да. Ситуацията. Трябва да се вземат мерки, защото сега наистина в сезона на... Това е в Пловдивски квартал Кичук Париж. Беше... Да. Да. Да, няма шак, тя не се вижда дори вече. Така че има защо да го коментираме наистина. Въпросът е на организации в общината и общинските фирми. Да, надяваме се, че наистина от чистота Пловдив ни гледат и нашите почистят след... И от ние ще дискусия. Покажем вече да. Почистеното място. Да, но, ама, да преди и сега. Хайде сега. И осветление отново казват. Ама навсякъде трябва да има осветление. Хората си искат осветление и на подлези, и на тротуари, и така по... Ток е скъп. Моля? Ток е скъп. А, ток е скъп. Ние си плащаме данъци.
Давайте нататък. Тук не има осветление. Тук има доста, да. Забелязан в Ловеч, Светомир Иванов. Защо пък да не оставим децата квартала без площадка, пита той. И вижте, ако това можете да го наречете точно площадка, имаме, как каза Ева, доста различни критерии, може би. Ема как е възможно сега, кажи ми? Възможно, очевидно. Грозно, да, наистина грозно. Не знам кой родител би оставил детето си да играе. Абсурдно е вече. Защото тя е опасна на всичкото отгоре. Ама това се е случило, примерно, през нощта и на сутринта са го намерили така или си седи? Като гледам това си е... Просто е занемарена, изоставена. Според мен тя е била към някакво заведение, което виждаме тук и... Може би, ако заведението е затворено и самите собственици, ако се грижили за поддръжката на площадката и сега като няма клиенти. А и то при положение, че постоянно говорим за това, че децата няма в междублоковото пространство, къде да играят и къде не, хората решили, че могат да се оставят кашончета, гледаме пружина от матрак и какво ли още не. Те децата сякаш вече повече играят на други електронни устройства, отколкото този тип игри. Да, това е площадка за малки деца. Питай ме мене, аз виса по тия площадки всяка вечер. Ти я чупи. Ловеч ли си била, Ева? Не, в такива подобни, да. Как да играят? То без такива площадки не става. За мен е това, аз като видя нещо такова и си казвам, ей тук половин час спокойствие ще намеря. Да. Много ги ценя. Ако има пейка, на която да седеш, нали? Абе, не ми трябва и пейка, тротуари. Само един тротуар ми е достатъчен просто да седна, да почина, като вида площадка. Да, това е, погледнете какво става от сняг в Япония, естествено. Е, почистено е, може да се каже. Да, добре. Всъщност наистина е почистено. Така. Реално, къде да го сложиш тук? Къде са тротуарите? Нали, просто качество на работа. Ние си говорим тук за някакви площадки. Хора, погледнете японците до какво ниво са стигнали, нали, на проходимост на пътищата, но просто може да мечтаем в някой друг живот и при нас да се случи. Да. Няма тротуар. Аз веднага критика към тях. Най-хората ръдно пътното пътно. А велоалея има ли? Къде се паркира, има ли? Ръд хората, това е опасно. Ако не беше почистено, нямаше никой да ходи там. Картицата, която прави Софийското метро, най-вероятно е минало, за да направи пъти там. Окей. Поправяме се. Има тротуар. Има, видя ли? Оставено е малко. Тук няма. Няма никакви обаче тук, да. Не с усмивка, наистина, но пък достатъчно показателно ние за какво говорим зимата по нашите пътища и какво се случва някъде. Доста по-добре се справят с хващането на снегове. Ох, сега една моя много любима снимка. Аз понеже много обичам бури, грамотевици и дъжд. Това е от Бурса, Турция. Погледнете сега. Ами красота е, много е хубаво. Това е едно портал отгоре се отворил и влиза. Хубаво, прекрасен кадър. Всеки гледа каквото му харесва. Аз гледах стадиона. Между другото, аз видях стадиона. И чак тогава обърнах внимание на това колко светкавици има над него. Аз също към светкавиците обаче се обърнах. Тази средната светкавица се е на точно на стадиона, виж какво се образувало. И аз се обърнах към портала, Ева, така че... И ти портала видя, да. Както казахме, тук чипа е много важен. Трябваше първо да попитаме кой какво вижда на тази Не, ама стадиона все пак... А кой е стадиона, Иво? Еми в Бурсаспор. На Бурсаспор, предполагам. То там всички стадиони изглеждат по този начин. Няма като и нашите. И кварталните, да. Няма като нашите. Добре. Там футболът е държавна политика вече повече от поне има 20-30 години, така че... Ами ако видите, понеже бяхме в Ловеч преди малко, ако видите в базата на Касъм Паша, тя е горе-долу голяма, колкото на целия Ловеч. Наистина, това не е шега. Това не е шега. И Страхил Попов ми разказа за базата. Подготвителни, тренировъчни терени. Просто и то отбор, който е... Не... Аз видя ли как ни грежираха молниите? Иво, нека да обърна внимание на нещо, което ти преди време каза, но не показахме. Разбира се, че окрасата на Стара Загора. Благодаря ти, Румена, за тази снимка, тази публикация. Специален поздрав за тебе и за Стара Загора. Да продължаваме да показваме окрасите на различни градове. Ето, мен лично много ме впечатли, направи ми така приятно впечатление. Тъй като цяло Стара Загора е много добре така украсена и много добре осветена. Да. Аз в редките случаи, в които пътувам до този град, ми прави приятно впечатление колко е така уреден града. Ама това е просто много хубав град като цяло. Да. Един от добре развиващите се градове в България. Оставя ви още, да, може да коментираме това. Така е, факт. Наистина, украсата е много хубава. Прави впечатление и алеята на поетите в града, която е изключително добре и в момента украсена. Целият парк 5 октомври, буквално през нощта, свети. Наистина, много. Едва ли хората свързват Стара Загора с селените?
Аз украсяването. Не, но със сигурност може... С хубавите жени. С хубавите жени. Да, страхотно настроение носи. Наистина и се използва от вечер от много хора за фотосесии и снимки. Казвам го от опит. С още обаче ще продължим сега. Оставаме още украса, ли... да. Оставаме в региона. В региона. Вчера така попаднах и на украсата на Казанлък, който е северно от Стара Загора, посока Стара планина. Също един много симпатичен така град. И украсата на Казанлък. Ми красиво е. Постарали се хората. Да. Охо. Виж, тук е сет за снимки. Да. Фотосесии спокойно могат да се правят. Освен това, запазен на духа на града, символ розата, знаем, от много от украсата напомня именно това. И традиционен фестивал, който се прави там. И с едно добро, надяваме се, усещане за 2021 година. За една по-добра година. Дано, дай Боже да бъде по-добра. Да. Еми, понеже Килиан Мбапе вчера си, не знам какъв е термина, направи косата синя, изроси по принцип е, когато е русено. Посини, да. Посини си косата. Явно знае, че предстои дербито Левски ЦСКА в утрешния ден. Явно от Левски. Преди години, вероятно, по-голяма част има от вас... Има баланс на червено и синьо, иска да кажа при него. Ами това е тренировъчната фанелка, само да бележа. Няма значение. Преди години всички левскари, ако си спомнят, повечето левскари си спомнят, че 11-те на Левски в един матч, всъщност не беше матч, когато им ги награждаваха за титлата през 2007 година, си бяха с сини коси абсолютно всички футболисти. Да, имаше такъв, да, такава ситуация. А и Предрак Пажин много често е бил с руса коса, с синя коса. Вероятно, по-голяма част от зрителите не си спомнят. Но по-интересното е следващия кадър, който ще видим. Това сега Антуан Гризман ли е? Погледнете как гледа Лионел Меси отзад или е Пипи дългото чорапче? Гризман е. Доста добре му се получава, но в крайна сметка Меси доста интересно го беше погледнал на предишния кадър. Да. Но може да влезе в ролята на Пипи дългото чорапче. Да тълкуваме ли какво си мисли Меси? Да, кажи. Може би знаеш. Той не е в час. И той не е в час. Да видим следващия кадър, защото... Да видим, че ще има последователи. Не, малко по-надолу само да погледнем, колеги, защото панталона на Пике е много интересен. Коментирайте го вие, като модни експерти. Много добър ансамбъл, въобще много и с маската, така. Очевидно коронавируса оказва своето влияние, що се отнася до по-смели в модно отношение детайли. Може би повлияно от онази песен на своята приятелка, съпруга, Шакира, Лака Лака от 2010 година. Тя беше заради световното първенство в ЮАР. Тогава имаше много цветове на онзи клип. Ами, кой от кой по-безумен? Коментаторът на Спорт Плюс се изразил, че това е абсолютно модна гротеска. Но само погледнете след ден-два. Понеже си говорим за вандали, ето ги вандалите. Ето, да, кой е Бутаков? Значи... Ау, колко е лошо. Ами той на доста клипове го прави. Е, браво. Ами това е. Това е положението. Ето кой е бутнал знака. Абсолютно. Една приятелка има подобно куче и му казва Гюлето. Смятам, че и това куче мога да се впише с това название. Доста добре се справя. Ама кажи ми, каква е целта на кучето и защо Бутаков? Защо? Защото е куче. Има някакви стари сметки за уреждане явно с казаните. Да, защото... Там не е доволен. Къде сега си има и компания за това. Продължаваме напред. Подобно е кучето, между другото, на Льюис Хамилтън, което има 180 000 последователи в Инстаграм. И вода е възможност на Румена накрая да посадози Пател. Поздрав към всички ранобудници. Ами то вече си е късно. Нека да го изслушаме. Нека да го изслушаме. Ето, че прегракна. Само ще вметна, че петлите като цяло кокошките са опитомени на много на по-късен етап в Индия. И първоначалното им предназначение е било конкретно за петлите. Те са опитомени, за да се водят боеве с тях. Много по-късно се усещат, хората започват да ги използват за месо, за яйца и такива неща.
Преди 27 години Петела не можа да изкукурига. Сега го прави. Хайде сега пак да покажем ние луканки. Кой гирлянд е по-коледен според вас? Забелязано в Пловдив. Показахме преди време един такъв сюжет. Ти нали постиш? Аз не знам. Само луканки са ти в главата. Чакам да дойде 25 декември с най-голямо нетърпение. Но продължаваме с такава серия очевидно, пък и хората са си намерили място по терасите. Ами утре очакваме снимки как някой претаква зелето и така нататък. Сега и вълз... Не, очакваме колети. Стови снимките. Очакваме колети да тестваме. Нищо няма да споделя с вас, от сега ви казвам. А още нещо любопитно? Е, пингвини на разходка. Ни горе-долу така изглеждат и повечето хора, като е заледено в София. Много сладко. Абсолютно. Ама е трудно да паднеш така. Те затова ходят така. Ама виж какво равновесие, а пък и дисциплина в вървенето. Няма кой да те притеснява по-бързо да вървиш и така нататък. Хич. А тук, между другото, спазва ли се дистанция тук? Спазва се, точно това казвам. Изключителна дисциплина. Не съм уверен. Сега, тъй като отново ще ме обвиниш, че взимаме време от спорта. Добре, си продължим с социалните мрежи. Дайте да върнем на Гризман. Сега, тъй като вчера тук, знаете, коментирахме един сюжет от Варна, малко по-късно показахме репортаж на тази тема. Ставаше дума за изсичане на Борова гора в край Варна. Имаме и реакция от изпълнителната агенция по горите. Ето позицията им. Терените са два съседни поземлени частни имота, намиращи се в землището на Варна, местност Коджатепе. Обяснява се точно какъв е размера на тези площи. Агенцията и Министерството са се съобразили с плановете на община Варна, с желанието на собственика и с законовите изисквания в случаите на инвестиционни намерения в частния имот. Втория имот попада в горска територия, собственост на физически лица в обхвата на дейност на Държавното горско стопанство Варна. И според утвърдената програма от директора на регионалната дирекция по горите Варна, за имота е предвидено провеждане на отгледана сеч. Вчера, пишат ни днес, но вероятно за вчера става дума, служители на регионалната дирекция по горите Варна отново извършиха проверка на терен. Направени са предписания на собственика на имота да бъде извършено повторно измерване и трасиране на имота, за да бъде установена точната площ на сечището. Проверката продължава. А това е във връзка с спортните новини? Не, но ние сме длъжни, излучим един репортаж и казваме, че проверки трябва да бъдат направени. Знаете, тук коментирахме този казус, хората там се възмутиха от тази сеч. Все пак, когато имаме реакция на институциите, очевидно всичко е законно. Дали е редно е друга тема. Мисля, че е препратка за типа футболисти като мен, малко дърводелци. Добре, хайде за футболистите дърводелци и не само да си говорим следващите минути в спорта. Четвъртък сутрин в денят започва. Да отпаднат или да бъдат удължени противоепидемичните мерки. Какъв ще бъде резултата? Дискусия в студиото с Ричард Алибегов и Станимир Хасърджиев. Защо шофьор се отърва от глоба за над 1000 лева, след като беше засечен да кара с над 240 км в час на магистрала Тракия край Пловдив? Какво пише в учебниците по история на Република Северна Македония? Преди празниците. За какво да внимаваме при онлайн търговията и какви са правата ни при пазаруване от вкъщи? Защо сметките за парно за ноември ще са по-високи? Здравейте отново, уважаеми зрители. Ще продължим именно с този и до някъде куриозен случай, свързано с сериозното нарушение в закона за движение по пътищата. Наистина заслужава своето внимание, защото шофьор се отърва от глоба от почти 1000 лева и по-скоро над 1000 лева след грубото нарушение. Засечен е да кара с над 240 км в час, но заради грешка в написания акт няма да бъде глобен. Нещо повече, осъдил е КАТ да плати и разноските по делото, адвокатските такива. Вижте повече за този случай, а веднага след това ще го коментираме тук в студиото. Нарушението е било регистрирано на 19 август миналата година, а електронният фиш връчен през октомври. Според него в района на Пловдив мъжът е бил засечен от камера да шофира с 239 км в час. Глобата му била 850 лева. Мъжът разказал пред адвоката си, че добре помни, че е бил в колата с децата си и карал по магистралата с не повече от 130 км в час. По технически специфики на самия автомобил, включително и по данните от контролния му талон, издаден именно от КАТ,
скоростта, която е максимална за процесния автомобил, е 200 км в час. Това пробуди у нас едно усещане, че има нещо нередно. Затова отнесли казуса в съда. Според адвоката от полицията в Пловдив представили друг електронен фиш в съда, който значително се различавал от първия, връчен на мъжа. Една от разликите е мястото, където е засечено нарушението. Разликите са още и в размера на наложената глоба, тъй като първоначално на клиента му бе връчен електронен фиш с глоба от 850 лева. Впоследствие глобата се оказа 1050. Имаше промяна и в скоростта, което за нас беше още една индикация. Магистратите приемат жалбата като основателна и отменят глобата. Мотивират се, че за едно и също нарушение на едно и също лице са издадени два електронни фиша, а с това административно наказващия орган е надхвърлил правомощията си. Съдът не е възложил експертиза дали автомобилът може да вдигне посочената скорост. Магистратите обаче не пропускат да отбележат, че, цитирам, подобно поведение като това на жалбоподателя е не просто безразсъдно, но и неприемливо и арогантно. За да не се стига до такива казуси, от Асоциацията на пострадалите при катастрофи призовават в страната възможно най-скоро да заработи единен център за обработка на нарушенията. Отново говорим за електронно правителство, за електронно управление и за дигитализиране на процесите, а не някой разсеян пътен полицай да допуска грешки, които в крайна сметка създават чувство за безнаказаност в нарушителите. Всички зад вулана обаче не трябва да забравяме, че всяка скорост над допустимата е опасна за всички участници в движението. Решението на Пловдивския съд не е окончателно. За това ще говорим и в следващите минути. Към този случай, но ще отворим малко повече темата изобщо за безопасността по пътищата ни. Тема, която и преди сме поставили, защото смятаме, че е важна. Особено, що се отнася до статистиката, че все още много хора губят своя живот. Тук вече е Илия Тодоров от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Здравейте! Добро утро! Разбрахме за този конкретен случай. Нека да започнем от там. Толкова грешки бяха посочени в написания акт, по начина по който е предявена и глобата и прочи. За случайност ли става дума? За пропуск? И що за пропуск е това? За съжаление, по-скоро не става въпрос за случайност, тъй като по наши наблюдения голяма част от глобите, най-общо казано, съда ги отменя. И то ги отменя основателно. Точна статистика за това обаче аз поне не успях да открия. Мисля, че не се води за това какъв процент от наложените санкции влизат в сила и какъв процент биват отменени от съда или отпадат по някаква друга причина. А това е голям проблем, защото много пъти в вашето студио сме споменавали, че именно неизбежността на санкциите е това, което помага на превенцията, не техния размер. Когато знаеш, че при нарушение ще получиш санкцията си и ще изтърпиш реално, а няма да тя да бъде отменена или да минеш по другия начин или всички други възможни хипотези, това е нещо, което дисциплинира водачите. Затова и българите са така по-стриктни водачи в чужбина. Да, но тук пак ви връщам към този въпрос. Някой от служителите не си свършил работата ли? Или вие казвате, това е системност? Ами най-вероятно, с оговорката, че без да съм чел решението на съда, вероятно той правилно е отменил глобата и вероятно става въпрос за грешка на служител. Затова наистина е важно специално глобите за скорост е доста елементарно да бъдат изцяло без човешка намеса, да бъде дигитализиран процесът, защото те се казват електронни фишове, но те на практика не са точно електронни, защото пак се попълват на ръка. Така че автоматизирането на целия процес би било решение. Друг прием за решаване на проблема с скоростта е това, за което от много време говорим, системите за следене на средна скорост. Тъй като засичането на превишена скорост на определена точка очевидно не работи. Ако има такава работеща система, а то може да има чисто технически, чисто технически инфраструктурата имаме. И трябва да има достатъчно наброй камери на така наречените чекпоинти, да кажем на първокласните пътища или пък още по-лесно на магистралите,
каквито камери може да се включат и към момента. Дори камерите, които са на АПИ, те са много преброителните камери, също могат да отчитат точен час на снимката и да разпознават номера. Тоест, когато тръгнем от София по магистрала Тракия и пристигнем в Бургас за кратко време, което очевидно ще посочи, че сме карали с по-висока скорост от така позволената, да получаваме санкция. И тогава ще се приключи с това дебнене, с записване къде има камера, къде няма, да намаляме пред нея, след това пак да се увеличава скоростта. Това е решение, което чакаме от доста години, все още не е факт. Да, това е важно уточнение и на фона на все повече и групи, които се създават и не само във Фейсбук. Шофьорите се предупреждават къде има в момента патрулна кат, къде има камера, там точно се намалява скоростта. Така е и именно това, за което говорим, би обезмислило всичко това. Защото ако ти знаеш, че карайки с превишена скорост, със сигурност ще трябва да спреш, за да мине време, то тогава карането с превишена скорост се обезмисля. Така че и тези групи биха се обезмислили. Ние не можем да се сърдим на хората, че създават такива групи. Защото има начин това нещо да се предотврати. Да, но веднага ще кажат хората, това, което обяснявате, е в една идеална ситуация, в която и магистралата е направена както трябва, трасето е добро и така нататък. Ние виждаме, че постоянно магистралата е в ремонт, например. О, разбира се, в никакъв случай не искам да хвърляме цялата вина върху водачите. Доста пъти има да извървим, затова да кажем, че сме в една безопасна среда и проблема не е само в нас, в тези, които сме участници в движението. Разбира се, проблема и в инфраструктурата. Това не е за пренебрегване, разбира се. Публична тайна е, или поне така са едни от обвиненията към МАКАТ, че точно такива трасета, например на магистрала Тракия, се използват и за да бъдат повече глобявани шофьорите. Някой ги нарича дори хранилка на КАТ. Например, такова трасе беше отсечката Черпан-Стара Загора с ограничението от 90 км. Безброй, но доста време е така това ограничение, но много хора там бяха глобени. И едно от твърденията, че нарочно има такива трасета, които се държат по този начин, за да бъдат глобявани шофьорите. Има ли такава тенденция? Ами, дали е нарочно, не бих се наел да кажа, но че има такива трасета е факт. Дали е от така нежелание за справяне с проблема, дали е от безхаберие. Има такива места, има и много неадекватни знаци по пътищата. Ограничения от 40 или 60 км в час на място, на което съвсем спокойно скоростта може да е 90, говорим за извъннаселените места. Има доста такива места и знаковото стопанство също трябва да бъде сериозно ревизирано, защото има скрити знаци, има неадекватни знаци, има дори опасни знаци. Маркировката също е сериозен проблем. Така че, да, има такива места и шофьорите се справо възнегодуват и... Но като говорим за 240 км в час, ако приемам, че и сега този шофьор е карал толкова, но със сигурност има други също, които си го позволяват. Защо това се случва? Защото те могат да си позволят да си платят глобата ли? И много ли са всъщност? Ами, това... Защото това тук става случва... дума за едни бързи автомобили, за скъпи автомобили в повечето случаи. Това се случва основно не защото хората мислят, че могат да си платят глобата, защото мислят, че няма да понесат такава. И тук пак се връщаме на безнаказаността и това до какво води тя. Защото когато стане тежка катастрофа с фатални последици, такъв случай, който става знаков, като случая с Милен Цветков, тогава се сещаме за проблема и някакси автоматичното решение е да вдигнем наказанието за този тип поведение. Както в този случай, с много превишена скорост в града, с комбинация от наркотици, което води до смърт. Но това дали водача ще бъде осъден на 12 или на 16 години затвор, това няма да върне човек, който е загинал. Идеята е въобще да не се стига до там. Въобще да не се стига до това някой да кара с 100 км в час в града с комбинация от наркотици, защото той, за да го е направил, вероятно доста пъти преди това е карал с превишена скорост, нищо не се е случило. Карал е, може би, под влияние на алкохол, нищо не се е случило.
наркотици. И когато всички тези фактори се съберат, в един момент става трагедията. Въпросът е никой да не си позволява да стига до там, а не когато стигне, ние да ги наказваме тежко, защото това няма да върне хората. Новите камери, с които вече разполага КАТ, които могат да снимат и през нощта, снимат в двете посоки, те някак си урегулирах ли повече нещата на пътя? По-малко ли станаха тези нарушители, които, например, имахме един такъв зрителски въпрос, възможно ли технически да има грешка с тези камери? Тя да засече друг автомобил, в този момент обаче нашия да минава и глобата да е на нас. Възможно е за всякакъв тип грешки. Възможно е глобата въобще да не отиде при нарушителя. Възможно е... технически как стоят нещата? Чисто технически е възможно, но процента възможност за грешка при дигитализацията е много по-малък, отколкото когато имаме намесен човешки фактор. И тук въобще не включвам корупционната част от въпроса. Чисто технически шанса системата, ако е изцяло автоматизирана да допусне грешка, е много-много по-малък, отколкото ако човек борави с системата. Защото когато, както сме в момента, един такъв смесен вариант, уж дигитална система, но на практика управлявана от човек, там хем стоят всички възможни грешки на чисто дигиталната система, а в същото време стоят и всички възможни пропуски, които служителя може да направи. Край на годината е обикновено и времето, в което правим и равносметка за тази година. Обикновено за жертвите и пострадалите по пътищата тя не е никак добра, тази равносметка. 2020 каква беше? 2020 година би трябвало да я наречем успешна, тъй като жертвите са по-малко. В интерес на истината, преди да вляза в студиото, се опитах да направя справка, не успях да намеря статистиката, не знам каква е причината. Но за съжаление, една така основна част от причините да има по-малко загинали, това е ситуацията с COVID. Това, че доста дълго време бяхме така с ограничено придвижване. Като цяло изобщо пътуванията намаляха и служебните, и личните. И изобщо движението беше по-малко. И заради това логично се стигна до намаляне на движението, оттам на катастрофите, оттам на загиналите. Но все пак сме на незавидно място в Европа и бих казал, че са нужни още доста усилия, за да стигнем до решението. За да стигнем до решението, обаче трябва да знаем какви са проблемите. Оттам трябва да започнем. Нека и така да завършим и все пак, тъй като ние правим тази равносметка, но предстоят и коледните и новогодишни празници. Вероятно, мнозина ще тръгнат отново на път. Какво бихте ги посъветвали? На първо място бих ги посъветвал да не бързат. Особено при положение, че хората ще ходят да празнуват. Наистина не е фатално дали ще стигнеш 10 или 20 минути по-бързо. Важното е да стигнеш, да се заредят с търпение, да се заредят с гориво, разбира се, ако ходят особено на по-трудно достъпни места. И все пак да имат предвид, че е зима и всички условия са неблагоприятни. Да, в крайна сметка важното е да стигнем на място, за което сме тръгнали, да имаме търпението и така взаимната толерантност един към друг, защото и за това е ставало дума за агресията по пътищата, която понякога наистина се стигат и до много инциденти. Благодаря ви за това гостуване в сутрешния блок. А сега към сметките за парно, ноемврийските такива се оказаха по-високи. Оказа се, че има с около 29% повишение на консумацията на топлинна енергия през месеца тази година, в сравнение с този от предходната. На какво се дължи това? В следващите минути ще разговаряме с Вирджиния Калчева, медиен съветник на Топофикация София. Здравейте! И така, по-студен ли беше този ноември, и сметките са по-високи? Здравейте и добро утро на вас и на зрителите. Да, когато коментираме ноемврийските сметки, е важно да направим коректното уточнение, че говорим за близо 30% по-висока консумация на топлинната енергия. Няколко са основните причини за по-високата консумация. Основна причина, можем да кажем, че това са значително по-ниските температури за периода, сравнение с ноември миналата година. Близо с 4,4 градуса е бил по-студен този ноември, сравнен с предходния ноември. По данни на Националния институт по метеорология и хидрология, средната температура за ноември миналата година е била около 9 градуса, а за този ноември е била 5,3 градуса.
Вероятно си спомните, че застудяването тази година започна доста по-рано, което наложи и по-раното стартиране на отоплителния сезон. На 28 октомври стартирахме тази година отоплителния сезон. Пак, за да направим едно сравнение, на 5 ноември стартирахме миналата година. Тоест, тази година ние имаме 4 дни повече с отопление. И не на последно място, един много важен фактор е това, че много от хората преминаха на работа от домашна среда, както и учениците преминаха в така наречения електронен или дистанционен тип на обучение. Сигурно си спомнят нашите зрители, на 28 октомври още преминаха гимназиалните класове, поетапно през ноември се присъединиха и останалите класове. Всеки един от нашите потребители би могъл да намери подробна информация за топлинната енергия, която е достигнала до абонатната станция, както и данните, които коментирахме преди малко, за периода, който е фактуриран. Ако има хора, които се съмняват в истинността на своите сметки и в консумацията, какво ги съветвате, какво могат да направят? Както винаги, нашите експерти са на линия. Нашите клиенти могат да се свържат с нас по всеки един от посочените канали. На телефон 0700 11 111, на посочените имейли в нашата страница Топло.бг, в нашата Facebook страница. Държа да направя уточнението, тъй като говорим за сметки. Сметките са строго индивидуални. Строго индивидуални са сметките не само на всеки един наш абонат. Строго индивидуални са сметките на всяка една абонатна станция. В момента ние коментираме увеличение на количеството топлинна енергия, което достига до абонатните станции. Разпределението на тази топлинна енергия е индивидуално спрямо индивидуалното потребление на всеки един клиент. Тоест, можем ли да кажем горе-долу колко по-високи са сметките този ноември? Точно това исках да ви обясня. Не можем да направим такова обобщение, тъй като сметките са в пряка зависимост от индивидуалното потребление на всеки един клиент и съответно в зависимост от топлинната енергия, която достига до конкретната абонатна станция. Това ще стане ясно какво е индивидуалното потребление в края на отоплителния сезон за по-голямата част, разбира се, от нашите потребители. Но ако ми позволите, ще използвам възможността да насоча нашите клиенти към съветите на експертите на Топлофикация за това как да управляваме разумно топлоенергията, как да пестим, както се казва, или как да оптимизираме нашия бюджет, особено в дните, в които ни предстои да бъдем вкъщи. Тези съвети можете отново да намерите на нашата Facebook страница, на нашия YouTube канал, както и на страницата Топло.бг. Така или иначе, госпожо Калчева, сама казахте, малко странна е тази ситуация. Доста хора останаха в къщи, продължават работа онлайн, и децата все още учат от вкъщи и прочее. Други останаха дори и без работа. Има ли възможност за отлагане на плащането на сметките, някакъв гратисен период за хората, които в момента изпитват такива затруднения? Вижте, така или иначе, такъв период не е коментиран, но на вас ви е известно, че за периода, в който тече отоплителния сезон, не се начисляват лихви, така че това е един от начините, по който те биха могли да реагират. Но трябва ли да направят нещо специално, молба до Топлофикация, да обяснят какво е положението или просто наистина могат малко да забавят това плащане в момента? Аз не бих могла да дам такъв съвет и да генерализирам по този начин информацията, но пак казвам, нашите експерти са на линия, така че всеки един индивидуален казус бихме могли да подходим индивидуално към него. Съветвам нашите клиенти да се обърнат към нас, както за съвет, така и за консултация. Добре, но все пак, понеже това е един от проблемите, за които неведнъж е ставало дума, за неизплатени сметки, има ли много абонати на Топлофикация, които в момента не плащат сметките си по една или друга причина и какво прави дружеството, за да си събере тези дължими суми? Относителен е броя на абонатите, които към момента са задлъжняли. Аз в момента не мога да реагирам с конкретна справка, но по-късно, ако желаете, бих могла да ви изпратя така. И една прогноза, и нека така да завършим нашия разговор. Очаква ли се понижаване цената на Топлофикация, на топлинната енергия и във връзка с онова решение на съда, което ставаше дума за няколко години назад, за един период от време, в което е незаконно решението от КЕВР? Вижте, вие знаете, че Топлофикация София работи в изключително строго регулирана среда. И ние много стриктно изпълняваме всички законови наредби и разпореждания. Така че позволете ми в отговор на вашия въпрос да кажа, че очакваме становището на КЕВР. Едва след тогава бих могла да коментирам.
Благодаря много за този разговор в сутрешния блок на БНТ. Кратко прекъсване, веднага след това ще продължим и с важна информация, свързана с онлайн пазаруването. Останете с нас. За онлайн пазаруването ще говорим сега, предпочитано от мнозина в ситуацията на пандемия от COVID-19. За какво обаче да внимаваме и какви са предимствата, за това ще попитаме и ще разговаряме сега с Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център в България. Добро утро, госпожо Спасова. Добро утро, здравейте. Стават ли повече нарушения и хора, които подават жалби към вас, свързани с онлайн пазаруването сега, в момента, в който и много от магазините са затворени, единствената възможност е онлайн? По принцип, при нас се получават през цялата година жалби, свързани с онлайн пазаруване. Сега във връзка с черния петък и коленото пазаруване, подаръци, увеличеното търсене на различни стоки по интернет. Има леко засилване, но не бих казала, че е драстично. Но е факт, и търговците го отбелязват, че тези, с които разговарям по някаква причина, че има увеличено търсене и съответно увеличено пазаруване онлайн. А какви са основните нарушения и от страна на търговеца, но нека да кажем, че понякога пропуски има и в самите клиенти. Какво бихте откроили? Да, много е важно, когато пазаруваме онлайн, като потребители да бъдем внимателни и да си напишем домашното, т.е. да бъдем самите ние отговорни и да подходим сериозно към една покупка, т.е. по-скоро да не се подаваме емоционално, когато видим най-красивата блуза на света или най-хубавите маратонки, най-яките маратонки, веднага да ги купим, а първо да проверим търговеца, т.е. този, който ще ни ги продаде, доколко можем да разчитаме на него. Важно е да проверим, например, кой стои отсреща, дали има фирма. В рамките на Европейския съюз всеки търговец е задължен да предостави информация за своята фирма, адрес физически, контакти, т.е. една контактна форма, която много често виждаме в някои недостатъчно коректни сайтове, не е добър начин за свързване. Много след това е възможно да има някакъв проблем. Т.е. хубаво е да намерим имейл, да намерим телефон и най-вече фирмата, която стои отсреща. Както вече казах, за търговците в рамките на Европейския съюз, това е задължително. Другите знаци, които можем да погледнем и да проверим доколко можем да се доверим на даден търговец, са свързани с визията на сайта. Обикновено, ако има някакъв вид правописни грешки или нещо, което изображенията не са достатъчно качествени, по някой път това може също да бъде сигнал, че търговецът не е достатъчно коректен. Другото, което е важно да наблюдаваме и да видим, са цените. Тоест, ако има всички размери маратонки, всички видове маратонки и те са намалени, абсолютно всички, без никакво изключение, това също може да бъде знак, че има някакъв вид некоректност от страна на търговеца, което трябва да забележим. Наистина е добре да проверим предварително, преди да дадем паричките. А когато обаче става дума за сайтове, които се явяват и вид посредник, т.е. ние не пазаруваме директно от сайта и не гледаме всички тези неща директно от сайта на търговеца, през някой друг, който ни предлага такава услуга, кой първо носи отговорността и второ тогава за какво да внимаваме? Всички тези неща, които изброихте, трябва ли да ги има и в другия сайт? Разбира се, и когато пазаруваме през платформи, които предлагат така, пространството си за търговия на други търговци, е необходимо да бъдем внимателни и да видим от кого действително пазаруваме. Т.е. дали от платформата, дали от техен партньор. Така че също е необходимо да бъдем внимателни. Когато пазаруваме през платформи, сключваме договор с средния търговец, т.е. ако в последствие е необходимо да върнем стоката, размислим, или пък има някакъв проблем с тази стока и се получи, да кажем, необходимост от ремонт или по друг начин да се свържем с търговеца, трябва да се свържем с конкретния търговец, т.е. с този, на когото сме дали парите, защото в крайна сметка договорът е сключен с него. Какво трябва да внимаваме в общите условия, особено, както казахте, в ситуация, в която искаме да върнем стоката? За какви срокове по закон те са ни гарантирани и може ли нещо от тези срокове, например, да бъде променено в общите условия?
Според законодателството в рамките на Европейския съюз, всеки продукт, с някои изключения, разбира се, но основните продукти могат да купени онлайн, могат да бъдат върнати в рамките на 14 дни. Условието е да не бъдат използвани. Тоест, ако купим тези маратонки, за които споменах, трябва просто да ги пробваме, а не да ги в офиса или навън. И ако размислим в рамките на тези 14 дни, просто защото ни харесват, можем да ги върнем. Някои търговците предлагат по-дълъг срок от тези 14 дни, но срокът със сигурност не трябва да бъде по-малък. Това е основно правило и основно право на потребителите, когато пазаруват онлайн. Що се отнася до основните условия, общи условия, които е необходимо да бъдат поставени на сайта и съответно потребителя преди това да провери какви са неговите права. Те освен това право за 14 дни срок на разница, би трябвало да включат, както вече казах, информация за самия търговец, а също така информация и евентуално, ако се стигне до необходимост от ремонт, някакъв вид предявяване на рекламация и как точно става контакта с тази фирма. И друго много важно нещо е да се включат информация за самите стоки, характеристика и, разбира се, цена. Това може да не бъдат в общите условия, но трябва да бъде в сайта. В смисъл трябва да потребителят трябва предварително да е запознат с това. А какви права имаме пред куриерските фирми? В момента и наши зрители, а и вероятно към вас също има такива сигнали, не са малко случаите на забавени стоки заради натовареността. Когато се поръчаме нещо онлайн, докато не го получим, докато не разпишем протокола пред куриера, отговорност за тази стока носи търговеца. Обикновено при натоварени периоди, какъвто беше, да кажем, черния петък или дните около този ден, съответно преди Коледа, търговците обикновено предупреждават, че е възможно да има забавяне и съответно потребителите трябва да го имат това предвид, ако са планирали, да кажем, подаръци, които очакват. Така че, за съжаление, тези забавения би трябвало да влязат в плановете на потребителите. При нас, понеже ние всъщност работим и помагаме при проблеми с чужди търговци, нямаме оплаквания срещу куриери, по-скоро срещу търговци, които чужбина, които, да кажем, по някаква причина пак е възможно или да не е пристигнала, толкова ли да е забавена. Важно е да си има предвид, че срока, законовия срок за доставка на една онлайн закупена стока е до 30 дни. Освен ако, разбира се, не е оговорено друго, което потребителя е очаквал и съответно търговец е обещал. Ако не се изпълни тази оговорка, потребителят има право да поиска допълнителен срок от търговеца. Ако и тогава не пристигне, може да се развали договора и съответно ако е платено, да се поискат парите обратно. А обратния сюжет, когато ни се наложи да върнем стока, така сме решили, казвате, имаме 14-дневен срок за това, но поради причина, независеща от нас, самата куриерска фирма не може да върне стоката в този период, ние може ли да бъдем ощетени по някакъв начин, да ни бъдат върнати парите, например? Когато потребителят заяви, че иска да върне стоката, добре това да го направи по имейл или по някакъв друг начин писмен, за да има следа. И след това има възможност пак в нови 14 дни да изпрати стоката. В интерес на истината, от тогава вече започва комуникацията между потребител и търговец и би трябвало търговеца да получи в рамките на тези нови 14 дни стоката. Ако това не се случи, възможно е все пак допълнително уточнение и съответно търговеца да вземе съответното решение. До сега не сме имали такива случаи, при които чак толкова да е забавено връщането, съответно търговецът откаже връщане на парите. По-важно е наистина стоката да не се използва, защото в противен случай търговецът е възможно да откаже връщане на сумата. Дори да бъде върната в рамките на тези 14 дни. Благодаря много за този разговор. Бъдете внимателни. Отново ви призоваваме за това. При някакво съмнение за нарушени права, разбира се, има на кого и да подадете тези сигнали за проверка. Европейския потребителски център или Комисията за защита на потребителите. Сега обаче ще отворим една друга тема, която също следим в нашето предаване, а и в новините по света у нас, свързана с взаимоотношенията между България и Република Северна Македония, то в контекста на историята.
Цар Самуил и употребата на прилагателното македонски са един от точките на разбирателство в съвместната историческа комисия между България и Република Северна Македония. Постигането на осезаеми резултати в разбирането на общата ни история е едно от условията на София да каже да на преговорната рамка на Скопие в Европейския съюз. България настоя да се промият учебните програми по история, което все още не се случва. В учебниците по история, по които учат децата в Република Северна Македония, пише, че цар Самуил е основоположник на македонска царска династия, който заедно с тримата си братя Давид, Аарон и Мойсей вдига въстание срещу българската власт през 969 година, отхвърля я и създава македонско царство. Когато те твърдяха, че Самуил е македонски цар, ние неоднократно казахме, добре, ще го представим в нашите учебници, дайте ни един извор, в който това да го пише. И те не отговориха нито веднъж. Говориха, че Самуил е славянски цар. Казахме, да, нямаме нищо против. Дайте един извор, в който това да го пише. Такива извори няма. Самуил е всъщност Комитопул, син е на Комит Никола, областен управител на част от Западна България, напомня професор Иван Илчев. Приема царското достоинство през 997 година, едва след като българският княз Роман умира в плен в Византия. Историците в Скопие мълчат за тези факти. Те няма как да обяснят някои неща. Примерно няма как да обяснят как византийските хронисти в края на 12-ти и началото на 13-ти век наричат император Василий II българ-убиец. Той, между другото, никъде в македонските учебници не е споменат с това прозвище. В учебниците в Скопие четем, че в държавата на Самуил се пишело, на цитирам, македонски славянски език. За тях от средновековието насам, от Гюешево насам е България, от Гюешево нататък е Македония. Като много добре знаем, че такава граница не е имала никога до прокарването и с Берлинския конгрес. Според учебниците в Скопие, глаголицата е дело на светите братия Кирил и Методий, за да християнизират по-лесно македонските славяни около Солун, като в последствие славянската писменост се разпространила в други съседни земи, най-първо в България. Глаголицата е създадена от светите братия да спечелят държавата Великоморавия за византийската кауза. И те отиват с тази азбука, отиват в Великоморавия. Те никога не се появяват в Македония. В Македония идват техните ученици и то години по-късно. Свети Климент, първият епископ, проповядвал на български език и основател на Охридската книжовна школа, в учебниците в Скопие е представен като, цитирам, говорещ на старославянски и основоположник на македонската църква. Но в житията на Климент Охридски пише, че Борис го е изпратил в Македония, за да проповядва Словото Божие и разпространява писмеността. И той е бил хиеротонисан за епископ от българската църква. Охридската архиепископия, което е наименование на българската автокефална православна църква в завоюваните от Византия български земи, според учебниците в Скопие, е самостоятелна македонска църква. Тук не искам да споря, просто да посъветвам да прочитат Хрисовула на Василий II, за правата, които се дават на Охридската архиепископия, и там се казва, че е назначаван за епископ на цяла България. Българите, според учебниците в Скопие, са монголско-татарско племе от тюркската група народи. Жителите на днешната Република Северна Македония, според техните историци, са наследници на, цитирам, антични македонци и митичния герой Македон, претопени от славянски племена през 5-8 век. Те, например, никъде не споменават, че в земите между Солун и Битоля живеят прабългарите на Кубер. За Гоце Делчев разбираме, че е роден в многочленно семейство в Кукуш. Прилагателното българско е изпуснато. В северомакедонските учебници авторите отговарят на една максима на Уинстън Чърчил. Винаги ми е било лесно да вярвам в това, което ми е изгодно. И накрая Илинденско-Преображенското въстание е станало само Илинденско в опита да бъде отвързано от българския му произход. Така, прочетохме какво пише в учебниците по история, защо има такова разминаване и всъщност постижима ли е целта изобщо да има някакъв компромис между София и Скопие на историческа тема. Затова ще говорим сега с професор Христо Матанов. Добро утро. Добро утро. Ние сме свикнали, че историята е въпрос и на възприятие, на трактовка понякога, но в крайна сметка, как е възможно да има такова голямо разминаване? Когато си поставил задача да индоктринираш някой, най-лесно се прави това чрез учебниците и после системата го поема. Разбира се, средства за масово осведомяване, армията по-рано и така нататък. Но учебниците са ключов момент.
Защото детето, което отива за пръв път в училище, за пръв път се сблъска, а може би и за последен път се сблъска с тази история, за него е много важно какво ще прочете, какво ще научи от учебника, поради което фалшификацията е безобразна. Казвам го без никакъв свян това нещо. Чухме колегата Иван Илчев, който говореше, той прави анализ на македонските учебници. Ние просто на всяка страница трябва да се захващаме за нещо. Те просто или не са чели, не вярвам да не са чели чак толкова изворите, или просто не искат да ги разберат. То е толкова абсурдно, че не може да бъде повече. Но пак казвам, учебника е начин за индоктринация. И когато ние говорим за днешните лоши отношения с Македония, разбира се, че трябва да се почне от учебниците, тъй като те набиват в главите на тези хора, които подрастват, този антибългаризъм, този македонизъм, безобразен понякога, този македонизъм, който шества из учебниците, средства за масово осведомяване и въобще в публичното пространство на Република Северна Македония. Вас, като историк, кое най-много ви възмути? Вижте сега, мен по принцип ме възмущава, когато някой, който претендира да разбира от история, не се занимава с първичната информация. Това е просто възмутително, тъй като тогава историята губи характера на наука и става някаква фантазия. Точно това правят колегите от Скопия. Аз съм, лично познавам тези автори на учебници. Значи Бранко, покойният Бранко Панов, който беше изявен антибългарист, Милан Бошковски, който съм го засичал на специализация в Белград. Всъщност, не трябва да забравяме, че подтика за едно такова третиране на историята, без като се отдалечаваш от първичната информация, дойде от Сърбия, от Белград. Сега няма те какво да ми се правят на ударени, но самия македонизъм като идея е лансирана от сръбският обществен деец и историк Стоян Новакович по времето, когато е бил посланник в Цариград. Така че те просто продължават една линия на принципа ти му дай начален тласък, пък го остави да прави каквото си иска. Да, но всеки и ние, тях и те нас, обвиняват в кражба на история. Значи, нямам нищо против, ако някой краде, той се отдалечава от информацията. Това е кражбата. В историята това е кражбата. Но аз не виждам в какво ние се... Не, че няма забежки. В българската действителност има забежки, има фантазии, има желание да се правиш на по-велик отколкото си, каквото го има в целите Балкани, разбира се. Но такава кражба, каквато има там, просто няма. Вие разбирате, че най-лесният начин за крадеца е да вика дръжте крадеца. Не? Да, и този разговор, за съжаление, има своята дълбока предистория. Ние ще продължим да коментираме с вас тази тема, но сега ви предлагам и в разговора да включим и журналиста Мариан Николовски. Добро утро, господин Николовски. Как е възможно една обща история да бъде четена по толкова различен начин от двете страни на границата? Добро утро. Аз, за жал, не успя да отпочитам, когато да я хватам вашата дебата в студиото. В основа историята... Аз да ви кажа една работа. Вчера прочитав един извещай на Съединените американски държави на Вашингтон за това како луѓето на Балканот имаат перцепција околу коронавирусот и околу, например, вакцината. И повеќе од 50% на луѓето од Балканот сметаат дека не треба да ја примат коронавирусот, односно новата вакцина. Над 30% или 40% на луѓето на Балканот веруваат во теорија на заговор дека ќе бидат чипирани од Бил Гейтс. Така што на нас не недостасува наука и воопшто на сите на Балканот, затоа што веројатно имаме многу повеќе историја отколку тоа што треба да имаме перцепција за тоа каде е едината на светот. Така да и од тие причини тука некаде ја гледам и различното читање на историјата меѓу Македонија и Бугарија, меѓу Македонија и Србија, меѓу Србија и Бугарија, меѓу сите луѓе на Балканот. Така што јас не сум од оние кои што мислат дека ни е потребна толку многу жестина околу историјата, напротив, потребна ни е многу повеќе иднина
заедничка, наситалия, държавия, по-лоскатовия. Аз ви разбирам тезата. Да, тук наистина ние сме наситени с Балканите, с обща история, с различна трактовка на тази история. Но пак ви питам, тук все пак стана дума в нашото студио с професор Матанов. Историята почива на някакви извори, на някакви доказателства. Не може всеки да си пише каквото си иска, защото тогава минавам в един друг жанр. И пак ви питам, цар Самуил, например, български и цар ли е? Ако сега ние трябва да го... Вие как сте го учили в училище? Това ви питам. Вие как го учихте в училище? Как сега трябва да се учи? Цар Самуил поставят исторически факти, които трябва да се разгледат и трябва да се видят от двете страни. Мислам дека комисиите между Македония и България възпоставя някакъв диалог около това кой бил и каков бил цар Самуил. Между това, пак велам, най-мало значението е дали ќе тръгнеме от аспектът на това, дали е некои нечи, затоа што от аспект на перцепция, дали цар Самуил е бугарин или цар Самуил е македонец, от денешна перцепция на това, кой е македонец и кой е бугарин, мислам дека е погрешен пристъп по историята. Аз така го гледам това, како човек от 21-от век. Дали цар Самуил во својата перцепција на живење бил представник, односно наследник на Бугарското царство? Да, тоа е неспорно. Меѓутоа, пак ви велам, не можете да воспоставите перцепција дека бугаринот денеска и бугаринот во средниот век е еден ист народ. Ме разбирате? От таа перцепција, ако тргнеме на размислување, погрешни се пристапите. Но фактите не може да се избегнат. Фактот са едни, меѓутоа перцепцијата за това што е народ и нација во 21 век и што е народ и нација во средниот век, мисламе смешно да правиме иста паралела. Професор Матанов, имате може би реакция и въпрос към това, което чувате? Аз точно не можах точно да разбера каква е перцепцията на колегата, на журналиста всъщност, но фактите са си факти. Сега аз татарин ли? Приличам ли на татарин или вие? Това просто е абсурдно, което се твърди в техните учебници, че ние сме били някакво татаро-монголско племя. А знаете ли откъде идва това? Откъде? Това идва от една много отдавна отхвърлена концепция от 18 век, защото тогава руснаците не се прави разлика между дунавски българи и волжки българи. И другото волжките нещо, българи, което също възмути хората, е картата с кого е граничила Македония, къде е България. Ама, вижте сега, това мен не ме възмуща, защото аз всеки дневно се занимавам с такива неща. Дори имаше една книга излязла, македоно-византийски литературни връзки, и там се разглеждаха връзките между Света гора и Македония. Света гора и Македония. И Византия. Света гора за този автор беше Македония. Сега, тук се набляга на това, че българи, видите ли, аз поне така го разбрах, балканските народи не вярвали, че има COVID, поради същата причина те не вярват, че има и македонска нация. Само, че по същия начин и англичаните, може би, голяма част от тях не искат да се вакцинират. Германците не искат да се вакцинират. Има ли източно-германска нация, примерно? Питам аз, колегата. Има ли? Защото на времето аз съм живял във време, когато се проповядваше, че има източно-германска нация и дори се правиха бойкоти на Олимпиади и така нататък. Да, аз само отварям скобата на Балканите. Значи, винаги сега, шовинизма е била... Не става въпрос за тема, това, че ние бягаме от бъдещето, бягаме в миналото. Всички балкански нации са исторически, но въпросът е, че когато става въпрос за рушение на паметници, че какво общо, че каква вина имат ония 15 души, които се отдадиха в Охридското езеро? Да. Да им се разруши паметник. Нека каква отново вина? Да включим в разговора господин Николски. Изобщо този разговор на чисто историческа основа, който обаче преминава и политически, може би ще се съгласите с това твърдение, докъде ще ни доведе? Еве, например, това сега да ви кажам, аз съм бака овде сега в Скопје, вашиот гостин е во... И ако тръгнем от позиция, видите, ако тръгнем от позиция дека рушение, аргументи да користиме во историческата дебата за споменикот кој што беше вандализиран во Охрид и да правиме дебата от тоа причина за и да поразгледаме со историческата дебата, е, како да ви објаснам, идиотизам. Тоа што го направија тие луѓе на споменикот во Охрид, тоа не само што е зосуда, тоа е антицивилизацијски чин. Ме разбирате, тоа е идиотизм. Разрушаването на паметника на Каймак Чалан също ли? Но,
То е идиотизъм от невидени размери да скърнавите споменик на Луѓе, но това не може да биде аргумент за историческата дебата за цар Самуил. Да, така е, господин Николовски, но защо има такова антибългарско настроение, антибългарско говорене? Защо? Кому е нужно? Вага сега. Това е много комплексно и широко прашање. Аз долги години живеам, кај што живеам во Македонија, зборувам од потребата дека луѓето на овие простори треба да се разбираат меѓу себе и дека нема потреба од градење на никаква антибугарска кампања, дури и македонизмот е посилен ако не е граден на антибугарска кампања. Но во Македонија многу луѓе тоа не може да го разберат. Исто како што во Бугарија, исто како што во Бугарија голем број луѓе тоа не може да разберат. И кај вас постојат луѓе кои што земете ги Facebook страниците, земете ги коментарите и после овој наш разговор ќе ги испрочитате коментарите на луѓето, ќе сватите, ќе видите... Да. Само многу ви моля за кратък одговор. Ще си пренапишете ли историческите, т.е. учебниците по история по начина, по който би трябвало да звучат коректно или не, за да се продължат изобщо разговорите от тук нататък? Абсолютно, нека разговори треба да продолжат, но тоа сакам да се обидувам да објаснам, да потенцирам. Две работи са многу клучни, кои што треба бугарската обштоство да ги разбере. Преразгледувањето и препрочитувањето на македонската историја е внатрешно прашање на Македонија и за него ние треба да се избориме овде. Политички обществени сок за такви прашања, дека тоа треба да се случи за ден, два или три и за година, две, три, е не продуктивен, не корисен е во тој процес. Благодаря ви много за този разговор в сутрешния ни блок. Ние сега ще завършим и тук в студиото, професор Матанов. Съгласен съм с това, което каза нашия събеседник, че това иска време. Защото не може нещо, което е градено, да кажем, толкова десетилетия, да бъде разрушено за два дни. Това не може да стане. Сега българската общественост вярва в фактите. Или поне истинската общественост вярва в фактите. Сега вярно има група интелектуалци, които са по-скоро всичколози, които казват, че не трябва да оставим македонизма на историците. Добре, не трябва. Обаче антибългаризма на кого да го оставим? Да. На кого да го оставим? На вас, журналистите ли? Но този разговор, както за това и попитах, малко ултимативно поставено, трябва да се пренапишат учебниците. Според вас възможно ли? Доста амбициозно това звучи. Това не е възможно поради простата причина, че един учебник се пише години наред. То първо трябва да тръгне от някой, който обикновено става анонимен в министерство. Той трябва да даде заданието и тогава някакви историци да го напишат. Господин Николовски реагира на нещо и искам отново да го включим, за да може отново да продължим и разговора. Да. Кажете, господин Николовски. Јас мислам дека вашиот гостин не ме разбра кога зборев. Јас не зборам од аспект, знаете како, вие сеговорникот баш вели дека бугарското општество зборува на факти. Има луѓе и во Македонија што мислат дека зборуваат факти. Не зборав јас од аспект на тоа дали зборуваме од факти или не. Муабетот беше околу перцепцијата за говорот на омраза и перцепцијата за негативните ставови од една кон друга страна. Тоа ми беше мислењето дека во бугарското општество исто така постои голема клима на антимакедонска основа во која што се зборува. Тоа може да го видите сите социјални мрежи, ми разбирате? Да. Признахме пари. Още една врага да ви кажам. Благодаря ви още веднъж. Да, за съжаление не стигна времето. Ще продължим тази тема, но професор Матанов, последно изречение от вас. Да. Кой ще направи компромиса? Сега, ние не трябва да бъдем опортунисти в лошия смисъл на думата. Гърците направиха ли компромис? Питам аз, когато Обама отиде там и каза, вие трябва да промените незаконното си отношение към Македония. Те направиха ли компромис? Въпросът е да се остиска никакъв компромис, защото фактите са на наша страна. Добре, много ви благодаря. Каня ви отново, за да продължим тази тема, защото тя наистина е важна в този контекст, в който я поставяме. Новините в 8 следват сега. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, споделете с нас доброто, а ние пък ще го разкажем в ефир, защото наистина 2020 година се заслужава да бъде запомнена и с нещо хубаво.
Така или иначе, обаче, тя мина под знака на пандемията от COVID-19 и продължават и да действат противоепидемичните мерки в нашата страна. Нещо повече, първоначално обявената дата 21 декември за отмяна на някои от тези мерки за сега няма да се случи. Напротив, предлага се удължаване до края на януари до година. Именно за това ще говорим в следващите минути. Тук е Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията. Добро утро. А към нашата компания след малко ще се присъедини и доктор Станимир Хасърджиев, председател на Националната пациентска организация. Но да започнем разговора с вас. Имаше ли предвидимостта, за която вие настоявахте, кога и как мерките, поне що се отнася до ресторантьорския бизнес и бранша, ще бъдат отменени? Ами вижте, случи се това, което очаквахме да се случи. 21-ви, поредната неспазена дата. За съжаление се оказва, много сме разочаровани от това, че и щаба, и Българския лекарски съюз всъщност не искаха за затягане на мерките. А решиха всъщност, че тези 190 починали днес, даже и повече, е приемливо за тях. Защото с тези мерки, които имаме в момента, ние виждаме каква ще бъде разликата на 31 януари. Или там на Иванов ден, или каквито дати се спрягат за отваряне. Смятате, че мерките в момента не оказват своя ефект или нужния ефект? Ми не разбираме как за лекарския съюз не е проблем, примерно, че има стотици души в хипермаркети, нехранителни магазини, видяхте всички снимките в интернет, а в същия момент 20, 30 или 40 човека в ресторант седнали на маса е проблем. Докато не се вземат мерки за овладяване на епидемията, не за общественото мнение мерки, мерки за овладяване на епидемията, ние мислим, че до 31 януари абсолютно нищо няма да се промени. И да не стоиме тук на 25-ти пак и да си говорим на същите работи. Специално за тези магазини, за които говорихте, вчера стана дума при премиера и той предупреди, че ако не се вземат мерки, те също ще бъдат затворени, защото наистина това, което видяхме, е най-малкото, което може да бъде казано недопустимо. Само да кажа, че заведенията ги затвориха за сега, за да няма струпвания. Може би струпвания, които би имало, да ги няма. Там сме установили вече струпвания. И тези магазини биват глобявани или на тях ще им помахаме с пръст. И няма да стане така. Виждате какво се случва в Европа и ние сме притеснени. Не е въпросът, че оставаме в момента затвори. Въпросът е, че с тези мерки на 25 януари ще си говорим абсолютно същото. Ще погледнем и към Европа и по-скоро към Франция след малко, но така или иначе икономика и здравеопазване се преплитат в този разговор. Нека да погледнем и към здравословната и по-скоро темата с здравеопазването от тази гледна точка. Белодробната болница в Велико Търново може да затвори врати заради липса на лекари след Нова година, а причината е многото болни медици, желанието на някои от тях дори и да напуснат. Въпреки многобройните призиви на ръководството на болницата към студенти, специализанти и лекари от други болници за помощ, до този момент няма желаещи, които да влязат и да работят там. Какви са вариантите за справяне с кризата? Сега ще ни каже Мирела Дончева. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред белодробната болница в Велико Търново, която в последните няколко месеца поема много голяма част от пациентите с COVID-19 от област Велико Търново. Силите на лекарите, на сестрите, на санитарите, които работят тук обаче, вече са на предела. Затова и се стигна до тази ситуация. Няколкото моби за предизвестия, които обаче на вечерието на Нова година така изправят пред сериозно предизвикателство ръководството на болницата, тъй като въпреки многобройните призиви, както и ти каза, Хриси, за помощ, никой не се отзовава и все още не е влязал тук, за да подпомогне работата на медиците. Какви са вариантите за справяне? Въпрос сега към главната сестра Виржиния Славчева. Добро утро. Добро утро. Кажете ни първо, как се чувстват вашите колеги? Както казах и по-рано в предишен репортаж, колегите ми са просто на изморени, на ръба на силите си. Поемат допълнително дежурства, допълнително часове, които вече се отразяват зле на психиката им, на физиката. А всъщност за вас е фатално всяко едно така подаване на предизвестие. Всеки човек ви е ценен. Точно така. Значи ние сме като една добре смазана машина и един от колегите, ако липсва поради някаква причина, просто сериозно се усеща в
всички графици. Отправихте апел към всички възможни институции, отправихте апел към ръководствата на медицинските университети. Има ли обаче така някакво уверение, че ще дойдат тук студенти, специализанти, млади лекари, лекари от други лечебни заведения? Така е, подали сме молби навсякъде, но все още никой не се е отзовал. Единствено, разполагаме с един фелшер, който е от училищното здравеопазване, командирован тук от община Велико Търново. Това е всичко. Реална ли остава тази опасност след нова година болницата буквално да затвори врати, което ще се отрази сериозно и на лечението на пациенти с COVID-19, а и не само в област Велико Търново? Да, до края на този месец графиците са изготвени. Намерили сме хора, които ще ги покрият с цената на всичко, но от януари просто не виждаме как ще се справим. Вие предложихте на лекари, които работят в други съседни лечебни заведения, срещу заплащане да поемат дежурства тук. Какво обаче се случи и с този вариант? Така е, все още нямаме постъпили желаещи да работят по този начин. Какъв призив, какъв апел в тази трудна за вас ситуация бихте отправила вие? Ами какъв призив? В името на пациентите ни, нека да дойдат да помогнат колеги, за да просъществува тази болница. В крайна сметка, ние сме специализирана болница за лечение на белодробни заболявания. Нека да я има. И искаме помощ от някой. Все пак. Доброволци, които да помагат с сестрински задължения, с работата на санитарите, имате ли? По принцип нямаме. Призовали сме Варненския университет, който е тук на местно ниво, и сестрите, които учат там, са поканени, но все още нямаме и такива постъпили при нас, доброволци. Надяваме се наистина да се намери час по-скоро решение на проблема. Чухте призива на екипа на белодробната болница в Велико Търново. Всяка помощ е от значение, всяка помощ е важна и наистина хората, които работят тук, се надяват час по-скоро да дойдат свежи сили, които да помогнат в тази нелека битка, иначе все още остава реална възможността, буквално с настъпването на новата година, болницата да затвори врати. Благодаря ти, Мирела. Надяваме се това да не се случи. Важно е, разбира се, да пазим и медицинския персонал, но отново се връщаме и към темата, която обсъждахме преди малко. Важно е и да не натоварваме здравната система, ако спазваме мерките, които в момента действат, свързани с неразпространението на COVID-19. Нали, господин Алибегов? Да, съгласен които са това. Крайно недостатъчни, както се вижда към момента. Ние сме на първо място по смъртност. За болниците, виждате, здравеопазването не от сега, то от години е една голяма черна дупка и бездънна яма, както за финанси, така и виждате, лекарите напускат. Лошо управление на болниците имаме към момента. Очевидно, щом има, виждаме починали хора на стълбите, покрити с чершав. Очевидно, че някой някъде не си върши работата и с тези мерки и с този начин на здравеопазване ще си я караме дълго пандемията. Какво според вас още може да се направи? Чухме вчера за, например, някакво предложение в хотелиерския сектор. Говоря за това, че може би трябва всеки да прави PCR-тестове преди да бъде приеман да отсяда в даден хотел. Какво още може да се направи, за да се овладее ситуацията? Какво още може да се направи, за да се овладее ситуацията? Трябваше според нас, когато затвориха заведенията на 27 ноември, тогава трябваше да се предприеме по-сериозен локдаун до 21-ви, заедно с нехранителните магазини, с големите хипермаркети. И тогава сигурно щяхме да имаме много по-добър ефект, който щеше да позволи да се отвори в момента. Ние се опитваме в момента да борим пандемията с заведения и фитнеси затворени. Общо взето това е затвор. И ученето в онлайн режим. Ученето се пуска сега от 4 януари. За малките. За малките остават големите ученици, фитнеси и заведения. На фона на Европа, това, което виждаме, с тези две неща ние най-вероятно няма да се преборим. И тези срокове, които си ги даваме всеки път през две седмици, ще продължат да се удължават. Ще продължим нашия разговор, но нека да включим сега и доктор Станимир Хасърджиев, председател на Националната пациентска организация. Добро утро! Нека да чуем и вашата оценка за това как мерките, които действат до момента, имат ефект или нямат, според вас.
Мерките, които в момента се прилагат, дават своя ефект, макар да не е задоволителен. И тук мога напълно да се съглася, че някои от тях закъсняха, някои от тях не са достатъчни. Можехме доста по-рано чели да влезем в тези мерки и въобще не подценихме опасността от така наречената втора вълна, която според мен на България просто беше как първата по-сериозна вълна. Така че тези мерки наистина най-вероятно ще действат доста по-дълго за този резултат. И не на последно място обаче да се отбележи, че и дисциплината на хората и самоконтрола доста се занижи през летните месеци, вероятно бяха успокоени много хора. Как оценявате отпадането на част от мерките? Например, започва се с връщането на малките ученици и децата в детските градини, отварянето на галерии и музеи? Като опит за това леко да се слабят мерките, за да се опитват да пробваме така да се изразят това как ще се отрази едно такова разхлабване. Но опита от други държави показва, че много, много е трудно с такива бавни стъпки и движения да бъдат правени нещата. Знаете, в Англия, например, там доста по-рано ще се изтегли една трета степен на готовност и сигурност за държавата, която е повишаване на мерките и затягане на мерките по-скоро около Коледа. Така че и много други държави могат да ви дам примери, които се опитаха да направят такива бавни стъпки, но не доведоха до необходимия резултат и последствие се налага доста по-сериозно да затягат коланите. Така че да се надяваме, че тук ще се справим малко по-добре, но едва ли. Да, но в крайна сметка, както казахте, в Европа се върви по-скоро към затягане на мерките за разлика в нашата страна. Това на какво се дължи според вас? Трябва да се успокоят хората или? Това се дължи първо на факта, че там популизма по-трудно вирее. На второ място, вероятно, защото много добре осъзнават европейските лекари и политици, какви биха били последствията на това да не затегнат мерките, т.е. да продължават да увеличават броя случаи, да продължават здравните системи да се задъхват. А тук в България знаете, че ситуацията с здравната система не е никак добра. Ако здравната система беше по-добра, вероятно мерките нямаше да бъдат толкова, нямаше да бъде чак толкова такова значение, колко суровище да дадат. Ако системата имаше буфер и можеше да поеме повече пациенти и не се случваха тези неща, които бяхме свидетели. Но доктор Хасърджиев, то целта не беше ли на това затягане именно да се даде малко и повече време на здравната система, на болниците да се справят с тази ситуация? Тогава равносметката за тези седмици на ограничения каква е? Дадохме ли това време на здравната система? За съжаление, много късно сега да се дава време за здравната система. Здравната ни система по принцип не е подготвена за подобни кризи. Тя няма и изградена система по света, която да бъде подготвена, но при нашата особено много. Знаете, проблемите веднага още в първите дни на увеличаване броя на случаите, още много проблеми, за които алармираме неведнъж. И истината е, че тези проблеми няма как да се оправят от днес за утре, няма как да се оправят с електронната рецепта, например, която вчера беше пусната. Най-накрая да се надяваме, че проблемно ще бъде прилагана, но това са само откъслични решения. Системата ни в продължение на 20 години беше пренебрегана от всички, и от общество, и от политици, и от работници и работодатели, и резултатът е този, който виждаме днес. Господин Алибегов, ако се върви към компромис и той се постигне, поне за празниците, що се отнася до ресторанти и барове, мерките да паднат, това добър вариант ли е според вас? Настоявате ли за такова нещо? Към момента няма никакви такива индикации. Ние очаквахме всъщност на 21-ви да се случат две неща. Или да се отпусне ситуацията и да кажем това плато е окей за нас, или да се затегнат мерките. Но да останат същите мерки при този резултат, това не го очаквахме. Питам ви, защото тук и с министъра на туризма обсъждахме този въпрос, когато се затягаха мерките, че поне за празниците може би нещо може да се промени. Ако базово ги бяхме затегнали както трябваше с магазини, с всичко да се изолира, сега щяхме да караме спокойни празници. Сега на този етап мисля, че не стои на дневен ред.
Би било много хубаво за нашия бранш. Може да това очакваха хората всъщност да се върнат по-работните места, но най-вероятно това няма да се случи. Доктор Хасърджиев, да ви попитам и вас за вашето мнение, защото коледните и новогодишните празници наистина се очакваха от мнозина все пак да могат да бъдат отбелязани, ако искат, и в заведенията. Трябва ли да се постигне този компромис? Нужен ли е в тази ситуация? Ами, аз смятам, че не би следвало да, при тези резултати, които имаме, не би следвало да някой от нас въобще да си помисля, че може да пръгнува в заведение с много хора, като предходни години. Тази нова година и тези празници въобще ще бъдат много различни от всички до сега. Така че се надявам дори мерките да бъдат разхлабени, хората да са по-разумни и да празнуват вкъщи и в тесен кръг без големи избирки, защото виждате, че заболяването не е шега, поразява всякакви хора и никой от нас не е застрахован нито по някакъв начин специален пред силата на един такъв вирус. Тъй като в нашия разговор на няколко пъти стана дума за това какво се прави в Европа, Франция е един от случаите, които често цитираме и в нашия ефир. Сега ви предлагам да видим именно как стоят нещата във Франция. Включваме Ирина Шуликова-Костадинов. Добро утро. Какви са ограниченията във Франция сега? Имаме проблем с звука, който се надявам колегите да оправят. До тогава продължаваме и нашия разговор в студиото. Изчистихте ли вече загубите от това повторно затваряне? Не, те загубите са много трудно да бъдат изчислени. Тази 2020 цялата една голяма загуба, огромна. За съжаление, както казвам, че не виждаме светлина, нас това ни притеснява. Имаше опция даже, в която ние се противопоставихме на вариант, в който по празниците да отворим и на 2-3 януари пак да затворим. Значи това отваряне и затваряне, това е пагубно и за хората в бранша, за работещите, за самия бизнес, за психическото състояние на хората. И затова се притесняваме какво ще случи на 31-и, предположение, че ние не променяме абсолютно нищо в системата. Аз затова ви питах за предвидимостта, за това какви планове изобщо може вие да си направите. По този начин, по който в момента са мерките и това, което чухме от щаба вчера, ние разбираме, че 31 януари е една поредна дата, на която се отлага просто едно решение. Така изглежда, защото нищо една мярка няма да е нова, няма нищо ново, даже леко се разхлабва, да, както казвате вие. Не виждаме какво ще се промени. На 25 януари ще имаме пак същия брой починали, най-вероятно ще имаме едно плато при заразените, но то си стои константно около 3000 души всеки ден. Ще имаме много оздравели, разбира се, над 2000 души всеки ден, но ще кажат тези мерки, ще кажат, че резултатите отново не са достатъчни и ще си говорим за 1 март. А която всички мерки, що се отнася до подкрепа и до компенсация на вашите загуби от държавата, говоря за компенсации, най-добре действа в момента при вас, от коя се възползва? Компенсациите, които са договорени с държавата, не са да покрият загубите. Компенсациите, които са договорени с държавата, са да съхранят бизнеса жив. Не да покрият загубите, а да получи бизнеса тези въпросни 20% обратно, за да може да си плаща наемите и режийните разходи и примерно данъци, тези работи, които си възникват така или иначе, даже и при затворен обект. Ние също така, както може да си представите, подпомагаме и нашите служители, защото те в момента взимат 24 лева, сега ще вземат тези за ноември месец. Реално първите заведения, които бяха затворени нощните, за декември ресторантите, хората работещи в тях, ще вземат чак в началото на януари пари. И няма как да ги оставим хората до тогава без пари, значи ние се опитваме да подпомогнем и тях. Това, което се опитахме да договорим и най-вероятно ще се случи, е от януари месец 75% от трудовото възнаграждение да се поема от държавата за затворените сектори. 75%? 75% от трудовото възнаграждение. Това ще е вече доста повече от 24 лева на ден, всеки според трудовия му договор. Това е важно. Тоест, от това, което е подписал служителя, от тези 75%? От януари месец за затворените бизнеси. Как вървят настроенията? Мислите ли, че това ще бъде прието? Мислим, че ще бъде прието, но настроенията у нас и у персонални са доста зле и такива. И не виждаме някакси никаква светлина в тунела, за съжаление. Останаха ли много хора без работа? В неплатен отпуск ли са в момента? Ако за ресторантите и за кафенетата има някакви, нали, с по две седмици удължаване, то нощните клубове, които бяха затворени и барове на 25 октомври или 26-ти,
така като гледаме и в Европа, преди март месец няма да отворят. Да. Много хора в този бранш, в този сектор, или освободиха слушителите си, освободиха и помещенията си. Нали, разбирате, че това са 6 месеца, които, 5 месеца, които те няма да работят, или 6, при положение, че тази година те повечето време не работиха от 2020 година. Те затвориха март, отвориха на 15 юни. И на 20 октомври пак ги затвориха. Така че пораженията са огромни. Да направим отново опит с включване от Франция на Ирина Шуликова-Костадинов, за да говорим за това какви са в момента там ограниченията. Ирина, добро утро. Добро утро. Париж, надявам се, че вече ме чувате, да, добре. Вече, да. Ограниченията тук продължават да са на лице, въпреки че в момента от началото на седмицата, от 15 декември, Франция започна да излиза от така нареченият локдаун. Вече няма пълна карантина, няма пълно отваряне, но пък има вечерен час, който ще бъде наложен от 8 часа вечерта до 6 часа сутринта, като изключение ще бъде направено за 24 декември бъдне вечер до 25 декември. Тогава ще може да се излиза от домовете, но естествено пък ни препоръчват мерки как да ограничим една евентуална зараза точно по това време на празниците, като ни препоръчват да не се събираме с повече от 6 човека у дома, също така да се самоизолираме, което означава седмица преди празниците да си бъдем в не само домовете, но да имаме по-малко социални контакти, като това ще ни даде възможност, ако евентуално сме болни, да видим знаците предварително, за да не разпространяваме вируса на COVID-19. Също се отнася и за четвъртък и петък за учениците в последната седмица преди ваканцията. Те са избирателни поради същата причина. Да, казахте, Ирина, че има вечерен час, а нашите зрители видяха и кадри на реакциите. Имаше гражданско недоволство. Така ли се възприемат изобщо всички мерки, които в момента се прилагат в страната? Как реагират хората? Реагират различно, в зависимост от това, към коя група от хора ще отнесем въпроса. Важно беше да споменем също, че на 31 декември нова година ще има също вечерен час. Ето, например, това е една мярка, която някои одобряват, други не толкова. Например, секторите, които са най-засегнати, ресторантьорството, представителите на културния сектор също са изключително засегнати. Те изразиха недоволството си тази седмица, като протестираха в началото. В понеделник бяха представителите и управителите на ресторанти, барове и дискотеки. Във вторник протестираха представителите на културата, тъй като единия сектор ще бъде затворен минимум още 3 седмици, а ресторантите ще отворят евентуално чак на 20 януари, което ще се случи при определени санитарни условия. Тоест не е напълно сигурно, че ще отворят врати. Как стоят нещата с туризма, особено що се отнася и до ски курортите? Те остават ли отворени или при какви варианти и възможности може да има ски туризъм? Ски туризъм може да има без ски. Тъй като курортите ще бъдат отворени, но не и ски пистите, също така ще бъдат затворени ресторантите в един ски курорт, като вземем спорта и тези забавления, които са в заведенията. Остават единствено хижите и събиранията с приятели. Тоест, ако искаме да отидем на планина, това е възможно, ако уважим вечерния час, се придвижим през деня и не надвишаваме броя от хора на едно място. Тоест всички санитарни средства трябва да бъдат респектирани и да бъдат спазвани. И на финала на нашия разговор, кажете ни какви са мненията и настроенията, що се отнася до ваксинирането, което предстои да се случва масово в Европа?
Както навсякъде и тук се очаква с смесени чувства този момент. Има проучвания, които показват, че населението изразява известни притеснения, но Франция е държава, в която ваксините по принцип са средство, което е толерирано за борбата с болестите. И така или иначе, здравният министър Оливие Веран и първият министър на Франция Жан Кастекс ни успокояват и уверяват, че една ваксина ще бъде предложена на населението единствено като са спазени абсолютно всички предпазни мерки и всички проби са направени в аванс, така че тя бъде безопасна. Три фази ни представиха в началото на тази седмица, в които ще бъде проведена вакцинацията. Евентуално това ще започне от последната седмица на месец декември тази година, ако всичко върви на план и ваксината бъде на европейско ниво одобрена. Като в първата фаза ще бъдат вакцинирани 1 милион души, които са най-уязвимите хора. Възрастното население, което живее в домовете и в места от подобен тип, като старчески домове. Тази фаза ще се развие между 6 и 8 седмици. След това следват хората, които с хронични заболявания. Това са 14 милиона хора, които попадат във втората фаза. И там са представители и на медицинския сектор. И след това вече в края на пролета се очаква да бъде представена вакцинацията пред населението. И се... Да. Та има една надежда, че това ще е спасителният ключ от излизане от ситуацията, но това не означава, предстои да видим, разбира се, как ще се случат нещата и във Франция, и в нашата страна. Много благодаря за това включване в Деня започва. Господин Алибегов, като говорим сега за ваксините, появиха се и вчера коментирахме тук в нашето предаване за това, че някои работодатели ще задължат работниците да се вакцинират. Това вариант ли е според вас? Не знам как биха могли работодателите да задължат работниците да се вакцинират. По-скоро проблема тук е, че в България 25% са заявили желание или 28% за вакцинация, а по-лошото е, че от лекарите са 11% или 15% само всъщност, които тук очаквахме да има 100% от лекарския персонал, за да дадат те пример, примерно, за другите хора. Вие реагирахте и като слушахме заедно това включване от Франция на някои от нещата, виждаме, че там доста се затягат. Защо тук се реагира, когато се предложи нещо подобно обаче? То се реагира в по-скоро негативен аспект от бизнеса. Вижте, то подобно нещо тук не е предлагано по този начин и не съм сигурен, че това е правилният подход, който е във Франция и Германия, защото виждате, че резултати няма. Германия е в по-голям локдаун от Франция, а в същото време през ден отбелязват негативен рекорд на заразени. Това, което ние всъщност искахме тук да се случи, затваряйки отново само единствено нашия сектор и фитнес и училища, искахме да има по-мащабно затваряне, за да не се занимаваме след това с това нещо. За да може да овладеем ситуацията и по празниците да бъдем да се върнем към някакъв, пак казвам, по-нормален начин. Не е миналогодишния начин. Ние в заведението сме взели абсолютно всички мерки, сложени са машини за пречистване на въздух, филтри и какво ли не. Отстояние има. Така че това беше нашата надежда всъщност да се случи. Това не се случва и затова оставаме много резервирани без никакви допълнителни мерки. Как ще се подобри ситуацията? Да, ще видим как нещата ще вървят за напред. Аз затова ви опитах относно ваксините, дали това би било част от решението, ако убедите вашите, примерно, служители, вие самия ще се вакцинирате ли? Ние първо трябва ние да бъдем убедени, че тази ваксина е правилна, за да може ние да убедим нашите служители. За тази цел трябва да почнем първо с медиците. Да, добре. Те да убедят нас. Благодаря много. Благодаря много за този разговор. Разбира се, то е със продължение, така или иначе, виждайки какво и от тук нататък ще се случва. И заради кризата с COVID-19 морски бизнес у нас отчита загуби. Разходите за търговски превози са се увеличили, тъй като в много държави екипажите трябва да спазват 14-дневната карантина, преди да се качат на кораба или след като бъдат сменени от други екипажи. Моряците, които тръгват на рейс, трябва да имат и отрицателни PCR тестове. Повече обаче сега от Варна включваме Петя Иванова по тази тема. Здравей, Петя!
Здравейте! Увеличаването на разходите за воден транспорт се дължи най-вече на строгите мерки, които трябва да спазват екипажите по време на карантината от COVID-19. Мерките, които предприема всяка държава, са различни и зависят от нейното законодателство. В Австралия, например, при смяната на екипажите, българските моряци спазват 14-дневна карантина, независимо дали PCR-тестът им е положителен или отрицателен. През това време има разходи за храна, заплати, дневни разходи, които се поемат от корабособствениците. Повече по темата сега чуйте от репортажът на нашия колега Деян Михайлов. Освен Австралия, строги изисквания за здравето на моряците имат още Сингапур, Малайзия и Южна Корея. Те трябва да отидат там, да направят тази карантина, после да минат PCR-тест някъде им правят. И след това имат право да се качат на кораба. Сега към момента е най-лесно, може би в Америка, в Щатите се направят смени, в Европа също. Сингапурските власти искат от нашите моряци да се самоизолират за 2 седмици в България преди да тръгнат. Контролът е строг. Проверяват активност в социални медии, изискват някой път снимки, примерно от домашна обстановка и така нататък. Но разбира се, основно опира до съзнанието, самосъзнанието на човека. През това време се води един температурен лог. Всеки се записва по 2 пъти температурата на ден, който се изпраща конкретно за Сингапур. Повечето държави искат от моряците при пристигането им да представят и отрицателен PCR-тест. Тестът трябва да бъде различно, разбира се, но между 48 и 72 часа преди пристигането, а някъде го искат преди тръгването от България. Сега, особено при тези празници, няма да е много лесно, тъй като лаборатории не работят, няма как това да се съвмести. Моряци казаха, че не знаят какво да правят, ако в България тестът им е отрицателен, а в чужбина покаже положителен резултат. Няма ли сме такъв случай, но при всички положения, ако има такъв случай, предполагам, че ще го върнат в държавата, от която е тръгнал човек. От корабните агенции се надяват мерките за ограничаване на коронавируса да не доведат до ново забавене при смяната на корабните екипажи, както при първата вълна на пандемията в началото на годината. Както чухте в репортажа, макар и трудна, смяната на екипажите поне вече е възможна. Не така беше в началото на пандемията, по време на първата вълна от COVID-19, когато имаше моменти, в които десетки моряци месеци наред не можеха да слязат от корабите. Каква обаче е в момента ситуацията, ще разберем от капитан далечно плаване Димитър Димитров. Казваме ви добро утро. Петицията, която преди няколко месеца беше инициирана от капитан далечно плаване Андриан Евтимов, всъщност оказа много голямо въздействие върху ангажираните институции по целия свят и до някъде този проблем беше решен. Но наистина, какво е положението в момента? Добро утро на зрителите на Националната телевизия. Пожелавам на всички преди всичко здраве и благодатен после светли рождественски празници. А иначе, много ми се иска да започнем това интервю с думите на мой приятел, който за Никол ден ми каза: чакам пред Кейптаун, защото тук всички ни бързат, за да донесем подаръците в Европа. И в крайна сметка, наистина ли са реално високи тези загуби на корабособствениците? Всъщност това не са загуби, а допълнителни разходи, свързани с всички тези усложнения, които се налагат от нормативната уредба. В това отношение вече няколко месеца Международната морска организация работи активно по изработването на регламент, унифицирани правила за извършване на смените на екипажите, които вече са факт. Има в сайта на Международната морска организация, които се разпространяват по корабите и корабособствениците, правила и точки за контакт, когато има усложнения. Приета беше на 1 декември и резолюция за това, че моряците са хора на първа ръка и не само моряците, но и всички работници в сферата на морската индустрия. Но въпреки това, всяка държава гледа да предпази своите граждани и за това тези разходи наложиха допълнителни такси, които се плащат в края на краищата от крайните потребители. Тъй като сега има пристанища и терминали, които са наложили допълнителни такси във връзка с извънредните разходи и това ускъпява
намалява превозите на море. А не е тайна, че 90% от търговията, световната търговия се извършва по море. Така е и за нашата страна. А кризата в бранша може ли да доведе и до съкращаване на работни места? Всъщност има стагнация в световната икономика и това доведе до стагнация и в морската индустрия. Особено някои сектори бяха най-силно засегнати, като круизната индустрия, като офшорната индустрия. И това доведе до това, че много колеги загубиха своята работа. Факт е, че в последните години нашата професия се специализира и пренасочването от един сектор в друг става с известни усложнения, време, допълнителна квалификация, което затруднява целия сектор. Само с едно изречение да ми кажете, очаква ли се намаляване на заплатите на моряците? Това е факт, но това е скрито намаляване. Заплатите не се намаляват, намаляват се допълнителните бонуси, които получават нашите колеги. Това, което разбрахме е, че заради кризата в бранша има голяма вероятност стоките, които се доставят по море, да бъдат по-скъпи. Благодаря ти, Петя. А сега към нещо друго, което е важно за пътуващите с влакове. Ново дигитално приложение Радар въвежда БДЖ. Чрез него потребителите ще могат да проследяват в реално време местоположението на всички пътнически влакове в страната. На виртуална карта на железопътната мрежа в България ще се извеждат в реално време пътуващите в момента влакове с данни за местоположение, маршрут и движение. С подробностите Софи Цветкова включваме сега, която е на пряката ни линия, но преди това, Софи, имаше последна информация и за новината, която от сутринта следим и в новините по света у нас, свързана с инцидента край Русе. Ще коментираме това и с господин Константин Азов, директор на отдел продажби и обслужване към БДЖ. Но преди това нека да започнем с това, че целта на новото приложение е да подобри информираността на потребителите на БДЖ, като те ще могат сами и по всяко време да проверяват къде се намира влака и дали ще има евентуални закъснения. А сега нека да видим как ще функционира и новото приложение на БДЖ. Добро утро на зрителите на БНТ. Приложението е поредната стъпка към обезпечаването на информационното обезпечаване на клиентите на компанията. Започнахме миналата година с обновяване на сайта и лайв електронното табло, където всички големи гари са включени и показва пристигащи и заминаващи влакове. Поредната стъпка с началото на новия график. От вчера е активно и радар приложението, което показва в реално време информация за движението на влаковете, тяхното евентуално закъснение и допълнителна актуална информация, ако закъснението е по-голямо от обичайното. Мога да в момента да покажа. Влак, бърз влак 3622, движи се по график, може да се покаже и целият маршрут на влака. Може да покажем в момента. Така. Ето го. Показва. Цветовата схема на влаковете са по категория. Червеното е международен бърз влак, сините са бързи влакове, зелените са пътнически влакове и жълтите са крайградски пътнически влакове. Това е установено от европейските железници и се спазва тази цветова схема в почти всички европейски железници. Добре, а как ще коментирате случая в Русенско? Коментар, все пак отговарям за пътническите превози, но това, което знам и мога да кажа, че колегите са действали абсолютно адекватно, професионално. Франк, мога да кажа, че около 18.30 вчера са констатирали в гара Борово, където се правят постоянни предпътни проби на всяка гара. Помощник машинист е установил мирис на газ, веднага уведомява инфраструктурния оператор, гражданска защита. В рамките на 40 минути е сформиран щаб и са действали абсолютно професионално и са спазили протокола в такива ситуации. И финално по празниците ще има ли допълнителни композиции? Предвидели сме, както и всяка година в празниците, допълнителни вагони към основните влакове по дълги разстояния.
така, искаме да направим услугата по-добра, предвиждат си нови вагони да се пуснат, напълно рециклирани, така че може би предколедно ще изненадаме клиентите на БДЖ с нещо ново. Благодаря ви. Благодаря и аз. Всичко добро. Както разбрахте, можете да намерите новото дигитално приложение Радар на сайта на БДЖ. Хриси към теб. Благодаря ти, София, за този инцидент в Русенско. Очаквайте и повече информация в новините по света и у нас. А сега към нещо друго отново към Русе. Една от последните вандалски прояви е унищожаването на част от осветлението на току-що ремонтирания пандел на възрожденците. Колко струва на общината възстановяването на щитите и какви мерки се предприемат от тук нататък, за да не се случат повече подобни вандалски актове, ще научим сега от Андрей Кючуков. Добро утро. Добро утро, намираме се точно пред пантеона на възрожденците, един от символите на град Русе, който за съжаление обаче до преди около година, година и половина, стените му бяха поле за изява на футболни, любовни страсти и така нататък от различни драсканици. Това за сега бе прекъснало, нямаше вандалски прояви спрямо този символ на града до преди няколко дни буквално, когато бяха счупени част от новите прожектори на пантеона. Той е обновен с ремонт по трансграничен проект България-Румъния. Спрени са течовете вътре, които наистина създаваха сериозни проблеми. Вътре в този пантеон, в този музей се съхраняват останките на редица български революционери. Тук до мен е заместник кмета на Русе, господин Димитър Недев, който ще ни каже повече подробности за случая. Заловени ли са тези вандали, които са счупили осветлението тук? Добро утро на зрителите на БНТ 1. И тази проява, както и всички останали, които се случиха през годината, са с вече установени извършители. Материалите се намират в органите на полицията, които водят своето разследване, знаят са лицата, които са ги извършили. Така че се работи и по този случай. Искам да подчертая, че и за този случай, както и за предишните прояви, които се установиха тази година, всички щети ще се бъдат заплатени от самите извършители и от респективно техните родители, тъй като большинството са непълнолетни лица. Да, както стана ясно, в случая отговорни за този вандализъм са непълнолетни младежи. Каква вина може да се търси от родителите съответно? Родителите заплащат разходите, които ще бъдат направени за възстановяване. Има, нали, елемент и въпрос на разсъждение относно възпитанието на децата, но искам да използвам възможността да кажа това, че в град Русе има над 350 камери. Следващата година планираме да увеличим тяхната бройка. Работим в изключително добър синхрон с органите на реда и съвместно с полицията мисля, че все повече ще има резултат съвместната ни работа. Разбира се, видеонаблюдението е стъпка в правилната посока. Част от обновлението на пантеона включваше и видеонаблюдение тук, което е наистина полезно, но споменахте, родителите ще се търси отговорност да платят щетите, но все пак община Русе плаща немалко за възобновяване на струшени части, обрисувани, надраскани стени. Какви разходи има общината в тази връзка? Разходите не са малки, това са цифри, които ще излязат обобщени в края на годината. По-важното в случая е, че за всичко вече почти се знае извършителя. Вие споменахте за надрасканите стени. Действително, ако се огледате в град Русе, той целият е обрисуван. Дори е силно казано обрисуван, по-скоро надраскан. И бих предупредил само, ако мислят групите, които извършват тези дейности, че не се знае кои са, жестоко се лъжат. Но въпрос на време е всичко да излезе наяве и да се покаже на обществеността. В тая връзка община Русе закупи и техника. Пролета на следващата година ние планираме да започнем и действително рисуване на графити с хора, които се занимават, защото това е вид изкуство. И нашата цел е тези хора, които в момента драскат, ако имат това желание, да ги научим, нали, как да рисуват, ако имат това желание. Но
Така или иначе всичко се вижда и ще се вижда все повече. Благодаря ви. Това беше от тук, колеги. Както каза и господин Недев, всичко се вижда, ще се вижда и все повече. Видеонаблюдението ще се засилва в град Русе и няма да останат ненаказани тези вандали. Да се надяваме, че повече такива случаи няма и да има. Мартин Рахнев от Русе, дете на българската Коледа, 7-годишното момче с диагноза детска церебрална парализа и в продължение на 5 години е подпомаган със средства от инициативата за така необходимото му развитие и рехабилитация. Благодарение на това, Марти вече се опитва да прави първите си крачки. Вижте. Мартин трудно контролира движенията си. Церебралната парализа е засегнала всичките му крайници. Единственият начин да преодолее спазмите е рехабилитацията. Той просто има нужда от рехабилитация. Защото рехабилитацията отпуска тези толкова стегнати мускули и му помага да управлява своите движения. Благодарение на процедурите, за 5 години Марти има сериозен напредък. Вече може да се обръща сам в леглото. Като започнахме кинезитерапията, той нямаше дори контрол на главата, не можеше да си държи главата. А сега вече работим за самостоятелен седеж и се опитваме да запазим рефлекса му за редуване на краката ляв и десен. За да постигне този напредък, Марти посещава всеки делничен ден център по рехабилитация. Процедурите струват 500 лева на месец. И въпреки, че и двамата му родители работят, семейството трудно би се справило с разходите без българската Коледа. Не искам да си представя какво би било, ако и финансово не можехме да се справим с сумите за поемането на рехабилитацията, за което сме благодарни на инициативата българската Коледа. В навечерието на най-светлите празници Виктория Рахнева се пожелава още едно чудо, освен раждането на Марти. Той да израсне пълноценен млад мъж. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа. Какво ще видим в 100% будни? Веднага след новините в 9 ще разберем сега от Стефани Мария. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро, Хриси! Ние продължаваме с нашата така вече станала традиционна рубрика «Водещите на БНТ. Откровенно пред 100% будни». Днес при нас ще бъде Дания Спасов. А ще бъде също така и астрономът на кралското семейство. Естествено, снимали сме го на видео специално за 100% будни от Великобритания, лорд Мартин Рийс, за бъдещето на човечеството. А УНИЦЕФ с кампания в подкрепа на невербалните деца ще говори при нас Елена Петрова и ще имаме домашен цирк вкъщи. Истински, съвсем истински. Не крафт. И накрая най-важното нещо, може би ето тази книга, «Между надеждата и страха. История на ваксините и на човешкия имунитет». Това е изключително важно. Ще поговорим за това какво всъщност се случва и трябва ли да се страхуваме от ваксинята. Отново ни очакват едни наистина много интересни и любопитни срещи, така че започваме малко след новините в 9. Точно така, бъдете с 100% будни, а днес е последния ден на празника Ханука, празника на светлината. По този повод организацията на евреите в България Шалом кани всички тази вечер да пуснем светлината в домовете си. По традиция ще бъдат запалени 8 свещи от 8 вдъхновяващи личности. След което може да станете част от концерта на Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени. Събитието ще може да се гледа на живо във Facebook страницата на Шалом от 19 часа. Хубав ден! До утре точно в 6!